Mai mărit, Esperanța, glava Първоримско. Татко, не ни остава нищо друго, освен да се преселим в Южна Америка, забеляза важно Том. Да, да. Подкрепиха го Джек и Мери. Там наистина трябва да е хубаво, иначе братовчет ни Чарли не би се хвалил толкова. Този разговор се водеше в семейството на скромния енорийски свещеник мистер Мъртън. Мистер Мъртън беше роден в Уинстън, горско селце в Северна Англия. Там той притежаваше малък имот и почти веднага след завършването на университета се беше оженил пак там за едно миловидно, но бедно момиче и беше заел сегашната си длъжност. До сега животът му бе текал мирно сред книгите, близките и енорящите. Последните нямаше какво повече да желаят от скромния си пастир. Що се отнася до семейството, то се радваше на завидно щастие. Момчетата, 15 годишният Том и 13 годишният Джек, вече от няколко години посещаваха училището, а Джек, освен това, се славеше като пръв гимнастик и борец. Момичетата, 14 годишната Матилда и 12 годишната Мери, също ходеха на училище, но доскоро живееха у баба си от майчина страна, вдовица, която имаше собствен чифлик и отлично го управляваше. Тя не жалеше средства за образованието на внучките си, а през свободното си време ги учеше на рукоделие и домакинство. Майка им пък, която се омъжи за мистер Мъртън твърде млада, беше така разглезена от мъжа си, че в крайна сметка се превърна в ленива, неспособна за нищо жена, която по цял ден седеше с скръстени ръце и се оплакваше от действителни, а често и от въображаеми недъзи. Но какво заставяше Мъртънови да напуснат родината си и да отидат толкова далече в пусти места като Южна Америка? Този въпрос ще стане ясен на читателя, когато се запознае с още едно действащо лице в нашия разказ – Чарлз Вилърс. Чарлз беше син на един братовчет на Мъртън, приятел от младини и другар в университета. Вилърс работеше в Южна Америка и дори окончателно се пресели там, в Валпараисо, Чили, където се ожени за богата наследница. Жена му обаче скоро умря, като му остави син, Чарлз. Изминаха още няколко години и неутешимият вдовец също влезе в гроба. Мистер Мъртън научи това съвсем случайно. Веднъж при него се яви застаряващ мургав господин и представяйки се като брат на покойната мисис Вилърс, съобщи, че му е поръчено да предаде на мистер Мъртън, заедно с 5000 фунта стерлинги, Чарлз Вилърс, за да го възпитава и издържа до пълнолетието му. Момчето тогава беше 10 годишно. След като изпълни мисията си, непознатият се сбогува и замина. Останал с бледоликото хубавичко момче, което на всичкото отгоре излезе и голям пакостник, мистер Мъртън не знаеше какво да прави. За щастие, приятелят му доктор Ален го извади от затруднението, като го посъветва да настани момчето в пансион. След година самият Ален бе назначен за свещеник в Уинстънската енория и придума приятеля си да приеме мястото на негов помощник, тъй като там беше и собственият му имот. Тук, при своите роднини, започна да идва през ваканциите и младият Чарлз Вилърс. Скромното семейство Мъртън толкова му хареса, че продължи да го посещава и след завършването на университета, когато отиде да живее в Лондон. Неочаквано старият приятел на мистер Мъртън, доктор Ален, умря, а неговият заместник заяви на Мъртън, че си е намерил вече помощник и че няма нужда от услугите му. Мистер Мъртън се оказа в нелеко положение, с голямо семейство и с доста малки приходи. Точно тогава се помина и тъщата му, а наследникът ти, един скъперник, побърза да изпрати момиченцата Матилда и Мери при родителите им. По това време Мъртънови бяха посетени от Чарлз Вилърс. Този път младежът беше дошъл да се сбогува с роднините си. Войчо му, същият, който го беше довел в Англия, го викаше да се върне у дома си в Валпараисо, за да получи сметка от опекуните по наследството на покойния Вилърс. Като разбра какво беше дошло до главите на Мъртънови, Вилърс започна да ги увещава да ги заведе в Южна Америка. «Вярвайте», каза той, «там ще бъдете много по-добре». При това войчо ми е построил в плантациите си църква за английските работници и ме моли да му намеря свещеник. Ето ви и служба. Колко хубаво е там. И младежът заописва с възторг всичките прелести на своята родина. Обаче едва след дълго колебание мистер Мъртън се съгласи да предприеме такова далечно пътуване. Но за това пък, когато решението бе взето, цялото семейство, включително и отдавнашната предана слугиня Нана, се зае упорито да се готви за заминаването.
Благодарение на предаността на Нана, грижите на Том и разпоредителността на Матилда, всичко беше прибрано и натъкмено, без да безпокоят погълнатия от мислите си мистър Мъртън и слабонервната му съпруга. Един познат адвокат пое задължението да разпродаде покъщнината и да управлява имота на Мъртън по време на отсъствието му. След това, като се прости с плачещите еноряши, цялото семейство потегли за Лондон. Там Вилърс, познаващ неколци на южноамерикански търговци, получи от тях необходимите сведения, как да се настани за пътуването през океана с своите роднини, а така също и сведения за кораба, който скоро щеше да тръгне за Валпараисо, покрай Носхорн. От продажбата на покъщнината беше събрана добра сума за снабдяване с всичко необходимо за Южна Америка. Мистър Мъртън си взе книгите. Накупих разни дреболи, нужни за продължително пътуване. Най-накрая мистър Мъртън разпореди процентите от капитала от 500 фунта стерлинги, завещан от тъща му, и доходите от неговия имот да се изпращат в Валпараисо. Докато ставаха тези приготовления, останалите членове от семейството разглеждаха Лондон и неговите забележителности, при което мистър Мъртън се интересуваше най-много от Уестминстърското абатство, мястото, където почиваха знаменити английски учени и политици. Децата особено се възхищаваха от зоологическата градина, като се стараеха да се запознаят с животните, живеещи в Южна Америка. Най-сетне настъпи и денят на отпътуването. Цялото семейство, заедно с обемистия си багаж, се качи на кораба Мепо. Капитан Росъл, с когото се бяха запознали още преди това чрез южноамериканските търговци, излезе доста образован човек. Той не закъсня да представи на нашите приятели единствения си пътник доктор Луис, млад лекар, който поради слабото си здраве и страстта си към пътуванията и естествените науки беше решил да отиде в Валпараисо и в случай, че здравето му позволеше, да се засели там. Капитан Росъл отстъпи на новите пътници две просторни каюти, в които дори разглезената мисис Мъртън не се чувстваше особено зле. Колкото до доктор Луис, той изведнъж завладя сърцата на всички. На стария Мъртън се нравеше неговата всестранна начетеност, на Том – страстта му към естествознанието. В качеството си на медик той спечели разположението на мисис Мъртън, а Нана и по-младите членове на семейството го обикнаха за неизчерпаемата му услужливост и добродушие. Благодарение на общуването с капитана и Луис пътуването до остров Мадейра, първото спиране на парахода, мина неусетно. От Мадейра трябваше да вземат прясна вода за изпът. Освен това капитанът имаше едно свещено задължение, беше погребал на острова жена и дъщеря и искаше да посети скъпите му два гроба. След няколко дни ме похвърли котва в пристанището Фуншал. Пътниците бяха смаяни от тукашните живописни брегове, състоящи се от отвесни скали с височина до 2000 фута над морето. Самият Фуншал е хубавичко градче, потънало в разкошна зеленина и разположено сред амфитеатър от гори. Като се разделиха с капитан Росъл, който отиде да посети гробовете на скъпите му покойници, нашите пътници прекараха цялото си време в разходки с кола и пеши с горите, възхищавайки се от миртовите, портокаловите и лимоновите гастелации от лозята, с които изобилстваха околностите на града. По околните възвишения привличаха погледите банани, нарове, смокини, а още по-нависоко се срещаха европейските познайници, круши, ябълки и праскови. Нашите приятели ядяха с наслада тези плодове и с немалко съжаление напуснаха живописния остров, когато дойде време да се върнат на кораба. След това пак започна уморителното морско плаване. Те преминаха край Канарските острови, порадваха се на върха Исполин на Тенерифе, високата част на който блестеше на слънцето, а долната беше обвита в облаци. Ставаше все по-топло и по-топло. Скоро до вечерта не можеше да се излиза на палубата. Най-сетне като преминаха 16-я градус южна ширина, забелязаха пред себе си бляскавото съзвездие Южен кръст. Сега аз се помирих със своето заточение, извика възхитен Мъртън, радвайки се на кръстообразно разположените звезди. Колко ми се искаше да видя този символ на нашата вяра в небесата. Наблюденията на разкошното южно небе развеселиха до някъде нашите преселници. При това, като предвиждаха близкия край на своето плаване, те, особено младите, залегнаха да изучават новите за тях езици, говорещи се в Южна Америка. Когато пристигнала в Рио-де-Жанейро, столицата на Бразилия, всички вече можеха да си служат с испански и португалски.
Величественият вид на бразилската столица, разстлана по амфитеатъра на горите, сред разкошната тропическа природа, направи на всички смайващо впечатление. Нашите пътници с още по-голямо задоволство, отколкото в Мадейра, слязоха на брега, където ги очакваше нова радост. Оказа се, че тук Чарлз имал познат португалски търговец, далече на роднина на майка му. Дон Алварес, това беше името му, като научи за пристигането на Мартанови, с изтънченото гостоприемство на плантаторите настоя нашите приятели непременно да му отидат на гости в неговата асиенда Звезда 1, която не беше далече от града. Тъй като бяха избягали шестима добри моряци, вероятно подмамени на друг кораб, и Росъл, като истински англичанин, не искаше да взима моряци от друга националност, а желаеше непременно да изчака случай да замени избягалите пак с съотечественици, Мартанови имаха на разположение няколко дни, които те прекараха с удоволствие в лятното жилище на Алварес. Звезда 1 Хасиенда Исп. Имение. Бел. Ред. Младеща се отдаде на езда, плаване с лодка или риболов. Старите разглеждаха стопанството на асиендата, животновъдната ферма, кафейните плантации, където работеха черни роби и други. Дамите повече се люлееха в хамаци сред дъхавите цветя, играеха, пееха, разговаряха и по-рядко сядаха да четат. Изобщо времето летеше незабелязано, когато най-сетне Росъл се яви във вилата с поканата да тръгват, понеже бил попълнил вече командата си с нови моряци англичани. Всички се разделиха с гостоприемните домакини с явна тъга. Нямаше какво да се прави, пак започна дългото уморително плаване. Новите моряци излязоха напълно подходящи, но пътниците, особено децата, не свикнаха с тях изведнъж, поради сърдития им и навъсен вид. Глава 2 Римско. Скоро се показаха високи оголени планини, негостоприемните брегове на огнена земя, както обясни капитанът. После нашите пътници видяха високата черна и гола стръмнина, свидетел на гибелта на толкова кораби. Заедно с това ясното до този момент време се развали, задухаха насрещни ветрове, запрехвърчаха парцали сняг, на всяка крачка мепо беше застрашен от скали и канари. Тихият океан не посрещна добре нашите приятели, но тях ги очакваше още по-голяма беда, на кораба избухна бунт. Първият, който забеляза нещо недобро сред екипажа, беше Том. Татко, каза той в един момент на баща си, един от новите моряци, Уил Харди, като че крои нещо. С ушите си го чух да подстрекава другарите си към бунт. Мистър Мъртън, знаейки какви печални последици би имал и за самите тях един бунт на кораба, много се разтревожи. Но Луиз веднага го успокои. Колкото и да е дързък Уил, забеляза той, не го смятам способен на нещо сериозно. В душата си обаче самият Луис не беше спокоен и побърза да иде при капитана. Последният, все още във властта на скръпта, почти през цялото време седеше в каютата си и не забелязваше вълнението сред екипажа. Но разговорът с Луис го изведе от равнодушието. Той повика помощника си, един честен, превъзходен момък, но суров началник, за което моряците не можеха да го понасят, и отиде с него на палубата. През това време Луис се върна при другарите си и започна да раздава оръжие, а най-набързо за събиране необходимите неща. Внезапно на палубата се чу шум от гласове, тропот на крака, крясъци и изстрели. Скоро вратата се отвори широко и двама моряци внесоха в каютата безчувствения Уил Харди с счупена ръка. Я, докторе, оправете му ръката. Грубо се обърнаха те към Луис. Какво направихте, злодей? Извика с негодование мистър Мъртън. Вместо отговор един от бунтовниците се прицели в него с револвер. Стой, решително се намеси докторът, ние всички сме въоръжени и ако закачите макар и само един от нас и вие, и новия ви началник ще си намерите смъртта. Ако вие ни пощадите аз ще се погрижа за Уил Харди. В това време раненият се свести. Облегчете ми болките и ме изправете на крака, изохка той, и аз ви се кълна, че няма да закачат никого от вас. Докторът веднага се зае с превръзката, после приготви успокоителна микстура с опиум, но преди да я даде на пострадалия му обясни нейните свойства. След като изслуша Луис, болният бунтовник заповяда да повикат веднага помощника му Джек Алън, и когато той се яви, му заповяда да спусне безпрепятствено пътниците с лодка в морето, след като им даде бъчва с вода, чувал сухари и ориз, а от домашните им вещи, всичко, което пожелаят да вземат.
Сред присмех, дюдюкане и град от дързости нещастните пътници си взеха набързо оръжието и домашните вещи и побързаха да слязат в лодката, страхувайки се всяка минута да не би бунтовниците да се спуснат върху им. За щастие всичко мина благополучно, освен това, че за удивление на нашите приятели, към бунтовниците се присъедини и контето камериер на Чарлз, който с насмешка заяви на господаря си, че и той иска да поживее за свое удоволствие. Разгневеният Чарлз едва не се нахвърли върху мусюлмруци, мъртанови с мъка го възпряха. Щом нашите приятели се видяха в лодката, веднага се заловиха за греблата, бързайки да се отдалечат от кораба, колкото е възможно по-скоро. По чудо в джоба на доктора се намери компас и той иска за мнение да карат право на изток, тъй като, според него, не можеха да са далече от чилийските брегове. Така и направиха. Настана нощ. Изморени от дългото гребане, те вдигнаха плътна. Вятърът, който силно духаше от юг, бързо ги понесе на север. На разсънване, през гъстата мъгла, която ги обвиваше от всякъде, те забелязаха на изток от тях блестящите от сняг върхове на Андите. Отново налегнаха греблата обнадеждени, но вятърът постоянно ги изтласкваше на север. Най-после брегът се показа, но да се приближат до него и да слязат не беше лека работа, защото целият беше покрит с страховити скали, о които бурните вълни се разбиваха с ярост. «Няма как», заяви решително доктор Луис, «ще трябва още да се потрудим. Налага се да плаваме по край брега, докато срещнем удобно място за слизане». Плаваха още няколко часа. Внезапно вятърът ги тласна право към скалистия бряг. На всички сърцата се свиха от страх, но не изгубили яд присъствие на духа. Луис забеляза един тесничък пролом сред скалите и смело насочи лодката към това място. Оказа се устие на малка рекичка. Ободрени, приятелите натиснаха отново греблата и малко по-нагоре срещу течението най-сетне излязоха на пясъчен бряг, където привързаха лодката за дънера на една от многото буки. След като слязоха на брега и извадиха от лодката вещите си, нашите приятели започнаха да се оглеждат. Наоколо се виждаше хръстелак и гора, а зад тях тъмни скали, очевидно прилягащи до самите Анди. Къде да нощуват? За щастие, съвършено неочаквано намериха наблизо суха просторна пещера, покрита с ситен пясък. Тук във всеки случай беше по-безопасно, отколкото на открито. Започна устройването на бивака. Нана побърза да нагласи за госпожата си легло от купчина дрехи, а Мери и Матилда събраха сухи храсти и накладоха огън. В това време мъжете и жените се заеха да пренесат в пещерата всичкия товар от лодката, после дотъркаляха няколко големи камъка до входа на пещерата и обявиха, че за сега могат да се смятат в безопасност. Старателната Нана беше вече намерила чая и захартай, напълнила медния чайник с речна вода, приготвяше чай. Всички насядаха около огъня в очакване на съживителното питие. Когато чаят беше готов, всички пиха с наслада, закусвайки с сухари, макар разглезената миси смъртта ни да мърмореше, че нямало ни кораби, ни бисквити и че трябвало да пие от някакви си калаени чашки, които Матилда беше успяла да вземе от кораба. Но и на това трябваше да са благодарни. Мистър Мъртън прочете молитвата преди лягане и като хвърлиха храсти в огъня, всички налягаха да спят, увити в одеялата. Предварително обаче бяха направили от съндъците нещо като преграда, зад която се настаниха жените и момичетата. Сутринта доктор Луис стана пръв, разбуди момчетата и тръгнаха да разгледат местността. Покачиха се на скалите и не след дълго се озоваха на плоско възвишение, покрито с нисък хръстелак. Том, който вече се беше нагълтал с ботаниката, различи в храстите киселица и дребна бука. По-нататък излязоха в откритата от към морето теснина, от която се виждаше тихия океан, чието вълни яростно се удряха о скалите. А по-далече, отвъд скалите, се издигаха мрачните величествени Анди. Не, тук, както се вижда, по брега не може да се отиде далеч, забеляза угрижено Том. Дали няма да е по-добре да тръгнем с лодката нагоре по реката? И тази работа няма да е лесна, приятелю, отговори докторът, рекичката навярно слиза от някой склон на Андите и по-нагоре се превръща в планински поток. Остава ни само едно, да седнем пак в лодката и да търсим щастието си на друго място. Сега да се връщаме, че е време за чая. И всички се завърнаха в пещерата, като не забравиха да съберат по пътя храсти за огъня. След чая,
по време на който докторът изложи плана си, беше решено да потърсят някакъв дивеч за обяд, с което се зае Чарлз, а докторът, Том и Джек, вземайки за всеки случай риболовните си принадлежности, седнаха в лодката да се поразходят до устието на реката и да разгледат брега. С Чарлз отиде и Мери, която каза, че ще търси птичи яйца. Тя предвидливо се беше покатерила на израслия до пещерата Бук и беше закачила червен парцал на место знаме, да не би овците да объркат пътя. Ловът на Чарлз беше доста успешен. Той бързо застреля 5-6 дребни птици, прилични на сивия кос, а като излезе на брега на реката, се натъкна на ятадиви патици, от които сполучи да убие няколко. В това време Мери, пълзейки из високите крайбрежни трави, пълнеше джобовете си с яйца. Изморени, още рано преди пладне, те се завърнаха в пещерата, където къщовницата Нана се разшета да приготви обяд. Докато тя готвеше, пристигнаха и риболовците, също с немалък улов. В кошницата им, единствената взета от кораба, се виждаха няколко едри паламуда и една хубава лакеда, а в лодката оставаше още цял куп едри миди, събрани по брега на реката. След хубавия обяд острото усещане за глад вече премина и нашите приятели пак взеха да обсъждат нерадостното си положение. Не можеше да останат завинаги в пещерата. Но къде и как да тръгнат по-нататък? Да излязат ли отново с лодката в морето или да продължат пътуването пеша, по суша? За съжаление, приятели, забеляза доктор Луис, трябва да предпочетем пътуването по суша, понеже устието на реката е заградено с подводни скали, през които не мога да разбера по какво чудо сме се промъкнали вчера. А дори и да не съществуваше тази пречка, все пак опасно ще е да се впускаме на път по море, тъй като, както изглежда, тези брегове са необитаеми и пусти. Нашият най-добър и единствен път е по сушата. Струва ми се, че сте прав. Продума Мъртън, ние нямаме под ръка необходимите инструменти, за да определим точно ширината и дължината на това място, но по това как изглежда брегът и неговите особености стигам до убеждението, че съдбата ни е отнесла на скалистия бряг на Южна Америка, далече на юг от Чили. Навярно се намираме на 42 или 43 южна ширина, крайният юг на американския континент. Във всеки случай трябва още веднъж внимателно да разгледаме околността на нашето прибежище. След това решение те взеха оръжието си и въдици, за да се снабдят с повече храна. Чарлз има щастието този път да убие един великолепен екземпляр черна патица. Това беше така наречената хибридна патица, забележителна с разликата между мъжката и женската. Женската е черна, с червени крака и човка, а мъжката е снежно-бяла с златоцветни крака и човка. Тази птица зарадва най-много Нана, която уверяваше, че ще приготви от нея великолепно печено. На всичко отгоре едно от момичетата, Мери, по някаква щастлива случайност намери картофи. Наистина те бяха доста водни, но като нямаше други из тях можеше да се задоволят. И накрая пак Мери откри още едно растение, което помисли за ревен. В действителност той излезе гуннера и царбо, неговите стъбла, както и тези на ревена, се използват за храна, а громадните му, до 8 стъпки в диаметър, и почти кръгли листа могат да заменят цели покривки за маса. Като се наядоха хубаво с патица с картофи и риба, нашите приятели легнаха да спят, изпълнени с надежди за утрешния ден. Глава 3 Римско. През нощта доктор Луис се събуди от някакъв странен шум, в който, като се вслуша внимателно, разпозна човешки гласове и конско цвилене. Той изтича до огнището, за да изгаси огъня, но, за щастие, той сам беше угаснал. След това докторът разбуди всички, предупреждавайки ги за опасността, а сам погледна през пукнатината на скалата. Погледът му се спря на цял отряд възрастни индианци с дълги коси. Събрани около лодката, те обсъждаха нещо помежду си, при което често се чуваха думите Лоус Христианос Звезда 2, както южноамериканските диваци наричат белите. Звезда 2 християните Исп. Бел. Ред. Очевидно те си въобразяваха, че тук са излезли цяла тълпа испанци и вземаха решение да съберат цялото племе и да ги нападнат. Във всеки случай, видя се как те скочиха от конете си, привързаха ги за едно дърво, а сами седнаха в лодката и отплаваха по течението. Нашите приятели изчакаха да се скрие лодката и излязоха от пещерата. Необходимо беше незабавно да решат какво да правят. Общото мнение беше без да губят време да натоварят всичкия багаж на индианските коне и да избягат в гората, докато не са се върнали диваците, които явно бяха само съгледвачи, с отряда на едно племенниците си.
Натовариха набързо всичкия багаж на три коня и взеха платното с мачтата, донесени в пещерата за поправка, на четвъртия кон качиха съпрузите Мъртън, на петия – Чарлз с Мери, шестия взеха Том и Матилда, а Луис, Джек и Нана тръгнаха пеша. Конете бяха силни, както се виждаше, добре обучени. Всеки имаше кожена юзда и седло с козината навън. За седлото бяха привързани по едно дълго до 40 крачки ласо, изплетено от няколко ремъчета и по няколко бола, най-обичайното оръжие на диваците и гаучосите в Южна Америка. Бола, това са 2-3 каменни топки с големина на кокоши яйца, обвити в сурова кожа и привързани към края на плетени ремъци, дълги 4-5 фута. Когато, след като го завърти над главата си, ловецът хвърли с все сила това просто оръжие, от тежестта на топките ремъците се омотават около краката на избраната жертва и тя пада подкосена. Чарлз и докторът умееха да си служат изкусно с болата и обещаха да научат и момчетата да ги хвърлят. Освен това, под дървото, където бяха завързани индианските коне, намериха оставени от индианците 3 бамбукови копия с добре изострени железни върхове. Едва зазоряваше, когато нашите приятели свършиха стоварянето и без да вдигат шум, тръгнаха на път. След като вървяха известно време по брега, те свърнаха вляво и навлязоха в гъста гора. Луис и Джек правеха просека с брадви в ръце. Изминали с мъка около 9 мили, трябваше да спрат за почивка на една поляна, защото слънцето печеше толкова силно, че беше невъзможно да продължат. Разтовариха конете, простряха одеялата и като закусиха, всички налягаха с удоволствие да починат. Почивката им трая 2 часа, но те станаха весели и ободрени, готови да продължат трудното придвижване. Пътуването беше вече много по-тежко, защото гората стана непроходима. Най-после, след 5 часа изморителен път, им се изпречи бърза, но малка речица, до брега на която беше решено да преспят. Нощта мина спокойно. На разсъмване всички станаха, наляха си прясна вода за изпът и отново тръгнаха. Въздухът ставаше по-сух и по-чист, отколкото в напуснатите от тях влажни низини, тъй че дори слабата мисис Мъртън се посъживи от тази промяна. Току-що пробудилата се от сън природа речеше на разни гласове. От всички страни се чуваше пеенето на непознати още птици и крясъците на тъмнозелените папагали. Последните толкова им омръзнаха, че Джек не се стърпя и с удара на своята бола повали 2 от тези кречетела. От тях направиха много вкусно печено. Доктор Луис разгледа птиците с тяхната дълга остра опашка и каза: това е папагалът псита Цусяко Илина. През лятото те живеят в Андите, а зиме на целията слизат в Чили и там са известни като страшни опустошители на полята. Щастие е, че се появяват чак след края на жътвата, иначе биха опустошили цялата страна. Освен папагали, нашите приятели имаха късмета да хапнат и огромна, колкото кокоше яйце, дъхава сладка ягода, в която пак Луис разпозна Фрагариац хиленсис, чилийска ягода, забележителна с приятния си аромат. Затова пък през следващите дни ловът не вървеше. На всичко отгоре излезе силен студен вятър, заваля и дъжд, който гасеше едва накладения огън. Една нощ не можаха да запалят огън и всички легнаха да спят, след като подъвкаха малко сухари. Излишно е да се каже, че нощта, прекарана при такива условия, с празен стомах и без огън, не премина за нашите приятели особено приятно. Никой не спа и всички станаха огрижени и премръзнали. Неочаквано, без да продума, докторът посочи цяло стадо животни, които спокойно пасяха по покрития с трева склон на планината. Луис, Чарлз и Джек мълчаливо приготвиха болата си и започнаха да се прокрадват без шум към стадото. Успяха да го доближат на разстояние, от което можеха да хвърлят топките и ги пуснаха в действие. Цялото стадо хукна в безредно бягство и скоро се изгуби, като едно от животните отнесе със себе си болата на Джек, топките на която се бяха увили около шията му. Затова пък друго, повелено от сполучливото мятане на Луис, се търкаляше по земята. Към него се затичаха нашите ловци. Но преди още да го наближат, един грамаден кондор, който се виеше в небесата, стремително се спусна върху падналото животно и започна да кълве очите му. Едва отпъдиха разбойника с копия и тържествено домъкнаха плячката до лагера. Това е лама, както се вижда, продума Мъртън, разглеждайки животното. Не е лама, а е от рода на ламите, поправи го докторът. Това по-точно е гуанако, различаващо се по дължината и строежа на шията, тънката опашка и превъзходно приспособените за катерене из планините крака.
Месото на гуанакото се оказа твърде вкусно и стана на прекрасни пържоли, които се харесаха дори на придирчивия Чарлз. Прибраха и кожата, покрита с тънка, дълга и мека козина. Гуанакото стигна за няколко дни, но накрая и то все пак свърши. Отново се заточиха дни, през които трябваше да се залъгват с сухари и понякога с яйца. Според приблизителната сметка на нашите приятели, бяха изминали повече от 100 мили тувка терене по стръмни, каменисти склонове, ту спускайки се в долини. Местността представляваше доста тъжна гледка и само гората заглаждаше общото тягостно впечатление. Едно само беше хубаво, чистият планински въздух, действащ благотворно на слабото здраве на мисис Мъртън, която благодарение на него сега се чувстваше много по-силна и по-бодра. Глава 4 Римско. След една студена, дъждовна нощ, нашите пътешественици тръгнаха полека-лека на път, обмисляйки своето положение и главно, съобразявайки, къде биха могли да намерят някакво животно. Отслабнаха не само хората, но и конете. Един от товарните коне трябваше да изоставят, а товара да качат на друг, язден от Матилда и Том, които се наложи да тръгнат пеш. Внезапно Джек, който вървеше няколко крачки напред, избърза и изчезна в гъсталака на гората. Страхувайки се да не би решителното момче да се изложи на някоя опасност, Луис изтича след него. Но да го стигне не беше лесно. Изведнъж се чу изстрел, което още повече усили безпокойството на Луис, понеже знаеше, че Джек не носеше пушка. Значи стрелял беше някой друг. Той се спусна към мястото на изстрела и, като се изкачи на една скала, погледна надолу. Какво беше учудването му, когато забеляза там Джек да стои пред един лежащ в безсъзнание непознат човек. С голяма мъка докторът успя да слезе бързо долу и веднага се зае с ранения. В това време Джек започна да разказва за неочакваната си среща. Както вървях пред вас, започна той, съзрях през гъсталака едно гуанако. Да се доближа до него и да хвърля топките, беше работа за една минута. Но топките се оплетоха около шията на животното и само го оплашиха, то зарева високо. Аз се наведох, за да допълзя още по-близко, когато внезапно се стреля. Ако бях прав, куршумът непременно би ме улучил. Но той удари гуанакото, което, полудяло от болка, ме прескочи, блъсна се в ловеца и заедно с него полетя в урвата. До ушите ми стигна охкането на ранения. Аз се смъкнах долу и тук намерих ловеца, облян в кръв. Не зная какво щях да правя, ако не бяхте дошли вие, докторе. Добре, Джек, забеляза Луис, а сега върви да донесеш лекарското ми съндъче. Момчето не чака да му повтарят и изкусно започна да се катери по урвата. През това време Луис обели кора от близкото дърво, обви с нея счупената ръка на непознатия и отложи окончателното и наместване за по-удобен момент. Скоро се върна и Джек, придружен от Том и Нана, която донесе едно голямо одеяло. Тогава Луис даде на болния да вдиша амоняк и той дойде на себе си. Когато отвори очи, изгледа с почуда нашите приятели, после промълви на испански, оставете ме да умра. Луис, който прекрасно знаеше испански, попита защо не иска да го отнесат при домашните или приятелите му. Домашни, приятели. С горчива усмивка повтори непознатият. За съжаление, аз нямам никого. Тогава ние ще ви бъдем приятели. От все сърце извика Джек. Покажете къде живеете и ние ще ви отнесем там. Момчето произнесе тези думи на някакво невъзможно наречие, наподобяващо испански, но непознатият все пак го разбра, защото посочи с ръка към една далечна поляна. Внимателно вдигнаха болния на одеялото и следвайки неговите указания, го понесоха през гората, която покриваше полегатия склон. След около миля излязоха на равно, открито място до брега на весел, бистър поток. Тук, обърната към скалата, имаше малка къщица, изплетена от клони и покрита с кожи. Вътре къщицата представляваше светла стая, застлана с животински кожи и мебелирана с плетени от пръти столове и едва-едва отделан пън на место маса. Въгъла имаше купчина сено, покрито с кожи, това беше леглото на домакина. На него положиха болния, който отново изпадна в безсъзнание от разтърсването при пренасянето. Докторът веднага се зае за работа, намести счупената ръка, превърза раната и натъртванията и даде на болния успокоително, след което той заспа дълбоко. Нашите приятели излязоха да разгледат наоколо. Малката долинка беше покрита с сочна трева и там пасяха едно муле и две питомни лами, в градината се виждаше царевица, фасул и картофи. Свечеряваше се.
Във въздуха се сгъстяваше тъмнина, предвещаваща буря и докторът, като поразмисли, помоли момчетата да изтичат до кервана и да го доведат тук за нощуване. Нана, която седеше край болния, с любопитство разглеждаше вътрешността на къщицата. На градите висяха дълги ивици сушено месо, а на полицата имаше груби дървени съдове, единият с вода, а другият – с мляко. Като забеляза, че Нана се разтъкава, докторът с усмивка я посъветва да накладе огън в огнището, понеже заваля дъжд и измокрените пътници навярно нямаше да откажат да се изсушат. Нана се разшета. Не беше лесно да се накладе огън, защото нямаше ни печка, ни тюнци, а димът излизаше от отвор в покрива, откъдето проникваше дъжд. Най-сетне светъл пламък огря жилището. В това време измъчените пътешественици, водени от Джек, стигнаха до неочаквания подслон. Из пътя Джек, забелязвайки, че един кондор в небесата внезапно се стрелна надолу, отиде да види причината и за голяма своя радост откри мъртвото гуанакосо мотаната около шията бола. След спречкване с крилатия грабител той успя да завладее скъпоценната плячка и я домъкна до кервана. След пристигането си в жилището всички взеха участие в удирането и почистването на гуанакото. Нана опече месо и гладните пътници се спуснаха върху него, като пийнаха и чай с мляко. На болния също дадоха от това питие, което му беше съвършено непознато, и то много му хареса. После запознаха непознатия с положението, а той, със свойствената на испанците любезност, помоли гостите да смятат дома му и целия му имот за своя собственост. След това, по настояване на доктора, той взе още веднъж успокоително, но преди да заспи, помоли Нана да издои женската лама, която на няколко пъти доближаваше къщицата с жално блеене. Къщата на гаучото, както наричат в Южна Америка живеещите в диви условия испански потомци, при цялата си сиромашия, представляваше за пътниците надеждно убежище в тази бурна нощ и те с задоволство се изтегнаха на одеялата си да нощуват. Сутринта всички се събудиха бодри и весели. Болният също изглеждаше добре и можеше да отговори на зададения му въпрос, какво го е накарало да се крие в тази дива и безлюдна пустиня. Принуден съм да се крия тук от врагове, започна той разказа си. Враговете направиха живота ми мрачен и безрадостен като дълга зимна нощ. Наричам се Алмагро. Моя родина са онези обширни равнини, известни под името Пампаси. Ние сме от рода Валдивия, първите завоеватели и цивилизатори на Чили. Баща ни много ни разказваше на мен и брат ми Педро за храбростта на този славен предводител, който с шепа смелчаци покорил цялата страна, като прекосил Перу от край до край, до южната граница на Чили. Дори отчаяно храбрите араукани не могли да противостоят пред доблестта на Валдивия и били принудени да признаят неговото господство. Като раздавал завладените земи на своите сподвижници, Валдивия подарил и на нашия прадядо, негов роднина, богата част на изток от Андите, където скоро била създадена цветуща колония. Обаче южните, още непокорени индиански племена, разярени от жестокостта на испанските управители, решили да не оставят на спокойствие колонистите и малко по малко напълно опустошили колонията. Оцелелите от изтребването малко на брой семейства, в това число и нашето, трябвало да бягат в пампасите и там, в гъстелаците, да се крият от своите неумолими врагове. Те, горките, живеели в голяма беднота. Жилищата им били разхвърляни из пампасите ниски къщици, плетени от клони, покрити с слама и обиколени с прасковни дървета. Такава къщурка, съвършено отстранена от другите жилища, имахме и ние. Изглеждахме съвсем откъснати от всякакво общуване с света. Но баща ми, който се страхуваше от индианците, се беше погрижил да загради къщицата и двора с непроходима ограда от бодливи кактуси. Ние живеехме бедно, но не гладувахме, съдяхме царевица, имахме си кон. Баща ми опитоми няколко лами, които ни даваха мляко и козина, от която мамата чеше дрехи. Баща ми ни учеше двамата с брат ми да яздим, да стреляме с пушка, освен това, да четем и пишем, а мама ни научи да свирим на китара. Мир и съгласие царуваше в нашето семейство. Но от един момент нататък баща ми взе да ходи замислен и угрижен, докато веднъж, о, как добре помня този злочест ден. Връщайки се от лов, бледен и оплашен, завика, индианци, да бягаме. Ние започнахме бързо да събираме най-необходимото от покъщнината, а в това време татко разказваше, че той отдавна бил забелязал следи на индианци и днес видял и тях самите.
През това време едва бяхме събрали някои неща. Оставаше само да се качим на конете, когато внезапно един писклив, пронизителен вик процепи въздуха. За минута оградата ни пламна от всички страни и цяла тълпа дяволи обградиха къщицата. Мама падна в несвяст. Баща ми се наведе да й помогне, но в този миг един удар с нож го остави на място. Брат ми Педро, който се застъпи за баща ни, беше постигнат от същата участ. Мене, тъй като бях най-малък, ме пощадиха, но ме взеха в плен. След дълго и опасно скитничество из планините индианците ме закараха в селото си. Аз попаднах при вожда Кадегуала, под чиято власт бяха няколко араукански племена, живеещи в подножието на Андите. Той беше човек с благородна, воинствена външност. Аз неволно му се любовах, когато тръгнеше загърнат в дългите дипли на скъпото си пончо, с изкусно изтъкани по него пъстри цветове и разкошни дълги ресни. Кажете, моля ви се, Алмагро, намеси се Матилда, какви са къщите на арауканите и как живеят? Нашата къща беше покрита с слама и измазана с глина, това беше най-хубавата сграда в цялото село. Тя беше разделена на две отделения, едното служеше за спалня, която чрез преградки от тръстика се делеше на няколко помещения, а другото, приемна, в нея имаше хубави рогоски, килими и ниски маси. В отделна къща се помещаваше кухнята, снабдена с комини, глинени тенджери, гърнета и кошници. Чашите и паниците бяха също такива, а за лъжици служеха мидени черупки. Храната беше доста разнообразна, хранехме се с мляко, пшеница, картофи, тикви, за месо, да не говорим, то беше в изобилие, имаше дори и домашни кокошки. И помня как на нас с Кариелпа, мъничката дъщеря на вожда, неведнъж ни се беше случвало да плачем, когато колеха някоя наша любимка. Кариелпа се отличаваше с добро и нежно сърце. При това тя беше тъй прекрасна, каквито могат да бъдат само ангелите в небесата. От своята майка, креолка, тя се беше научила да жали християните, които нейните съплеменници ненавиждаха и почиташе християнския бог. Общата кръв още повече ни сближи и нищо чудно, че колкото по-растяхме, нежните връзки на любовта все повече ни сближаваха. Междувременно аз възмъжавах, научих се да владея оръжие и станах отличен ездач. Само когато индианците нападнеха християни, аз не вземах участие, ужасно ме плашеше мисълта да проливам кръвта на своите едноверци, а може би и сънародници. Неочаквано Туки заяви на дъщеря си, че тя трябва да се готви да стане жена на вожда на едно съседно племе. Това известие ме порази като гръм. Буквално си изгубих ума от скръб. Много мислихме с Кариелпа, но на нищо не можахме да се спрем. Тогава пристигна известие, че при едно нападение, завършило с пълно поражение за нашите, Туки бил убит. Верните му войни едва успели да спасят тялото на вожда си от поругаване. За нещастие, мястото на умрелия заего деникът на Кариелпа. Нямаше време за бавене, оставаше ни само да бягаме. Аз приготвих два бързи коня и през една тъмна нощ ние напуснахме индианското село. Пътят ни минаваше през мрачните усои на кордилерите, в подножието на които, знаех добре това, на един испански мисионер бе позволено да се засели. Ние скоро намерихме сиромашката му килия. Добрият свещеник преди всичко благослови нашия съюз, после ни даде мулета, погодни за пътуване през планините, намери ни оръжие с нужните припаси и ни посъветва да се скрием някъде в планинската долина, а после, когато всичко се успокои, да слезем в пампасите и да заживеем като гаучоси. Така и направихме. След няколко дневно скитничество из планините си харесахме една осамотена долина и решихме да се заселим там. Аз построих жилище, в което постлахме кожите на убитите от мене пуми и алпаки звезда 3. Звезда 3 Ч. Алпака алпака. Преживно животно в Южна Америка от рода на ламите с дълга и фина червеникава козина. Бел. Ред. Дълго време нищо не нарушаваше нашето щастие. Аз ходех на лов, ловех вигони, от козината на които Кариелпа течеше облекло. Посях дадените ми от мисионера семена, така че освен месо, имахме на масата си и картофи, фасул и царевица. Освен това, опитомих няколко лами и трапезата ни се обогати и с мляко. Сякаш в награда за този щастлив и спокоен живот, Господ ни даде прелестно момиченце. Сара, както я нарекохме, беше хубаво, умно детенце. Тя се катереше по планината, ловеше шарените папагали или нежните колибри, донасяше ни ароматни ягоди и безкрайно ни радваше с цветущото си здраве. Не можехме да се нарадваме на ненагледната си дъщеря. Така изминаха повече от 10 години.
Сара беше вече на 9. Веднъж, най-неочаквано, когато отиде в гората за папагали, тя се позабави малко. Жена ми почувства безпокойство. По нейна молба хукнах да я търся, но напразно обходих всички околни височини. Какво се беше случило? Още веднъж, изгубил вече надежда да я намеря, се покачих на една стръмна скала и кой би могъл да опише какво почувствах. Съгледах далече долу да препуска цял отряд диви индианци и сред тях, развяващото се алено пончо на моята дъщеря. Ужасен и отчаян се спуснах към къщи и изведнъж открих пред жена си цялата истина. Тя, горката, ме изгледа диво и падна в безсъзнание. Разбрах, че я убих със своята непредпазливост. Виках я, молих и се, внушавах и надежда, но жена ми, макар и да дойде на себе си, само клатеше глава, без да произнесе нито дума. Клетата, тя залиня от мъка и наскоро почина. С нейната смърт жилището ни ми опротивя и аз натоварих на мулетата и ламите по къщнина и припаси и тръгнах да се скитам по планините, напразно търсейки дъщеря си. Най-после, изгубил всякаква надежда, измъчен телом и духом, си построих жилище на това осамотено място, където влачех печално съществуване. Животът ми е тежък и, право да си кажа, съжалявам за дето вие, добри хора, ме избавихте. Стига сте се отчаивали, каза мистер Мъртън, вярвайте, че Господ, който ви спаси, очевидно ви води към някаква цел, известна само Нему. Молете се и имайте упование. От своя страна доктор Луис добави. Вие сте здрав, силен човек. Можете да се преселите в други страни и там да принасяте полза на хората, към което и ние се стремим. Благодаря ви, Господа, за вашите утешения, продума Алмагро, ще се постарая да последвам съвета ви. Случайно открих един още никому неизвестен проход през Андите и ще се опитам да ви преведа през него. Но не забравяйте, че по пътя ще срещнем големи опасности. Нека се надяваме на Бога и Той няма да ни остави без своята помощ. Произнесе набожно мистер Мърдън. На общ съвет взеха решение да останат в това жилище още няколко дни, докато Алмагро се поправи. През това време младежите се заеха да съберат посятото, изкопаха картофите, нарониха озрялата царевица, обраха фасула и изсушиха месо. Всички тези припаси, увързани в кожи, разпределиха за трите коня, които се бяха поправили, а другите два, които още не бяха събрали сили, решиха да пуснат тук на свобода. Затова се възползваха и от мулето на Алмагро, силно и едро животно, особено подходящо за планински места. Най-сетне всичко беше готово и на другия ден решиха да тръгнат на път. В това жилище им оставаше да прекарат още една нощ. Внезапно ясното до този час небе се покри с черни облаци и плисна страшен дъжд. През дупката на покрива, която служеше за комин, рукнаха потоци вода и за минута заляха цялото жилище. Едва с помощта на кожи успяха да поправят бедата. След това се чу подземен тътнеж, земята се залюля. Всички оплашени очакваха смъртта. Изведнъж се разнесе страшен трясък, сякаш планините се разпукаха и громадните канари се изтърколиха в долината. За миг жилището бе затрупано от скални отломъци. През това време подземните удари не преставаха и се придружаваха от оглушително бучене и трясъци, които се сливаха в ужасен шум с рева на потеклите от планините буйни води. Така измина дългата мъчителна нощ. Земетръсът престана едва на сутринта, но дъждът все още продължаваше да се лее. В такова време не можеше и да се помисли за освобождаване на жилището от затрупалите го камъни. Трябваше да дочакат спирането на пороя. Това стана след 3 дни. Едва тогава беше възможно да свалят от дупката в покрива кожите и да дадат достъп на пресния въздух. Пуснете ме да видя какво става навън. Каза Джеки, с тези думи започна да се изкачва през дупката на покрива. Посъветваха го да се върне колкото е възможно по-скоро, но мина известно време, а момчето не идваше. Дългото му отсъствие започна да тревожи родителите му. Изведнъж се разнесе вик, изпълнен с болка. Родителите погледнаха оплашено добрия си приятел и съветник доктор Луис. Няма нищо, не се плашете, успокои ги той, викът изразява по-скоро учудване, а не оплаха. Все пак не е зле да се погледне. Качете се сега вие, Чарли, но си вземете и пушката. Глава 5 Римско. Чарлз, без да продума, се покачи през дупката и скочи на покрива. Гледката, която се разкри от тук, го стресна. Светущата долина беше станала неузнаваема, навсякъде се виждаха в безпорядък камъни и громадни скали, всичко беше разрушено, изпочупено, разбито.
От разораните ниви и ливадите не бе останала и следа. Като се промъкваше с мъка през този хаос, Чарлз намери най-после Джек. Момчето седеше на къс от висока скала и плачеше със сълзи. Какво се е случило? Попита го Чарлз. О, Чарли, отвърна момчето, я погледни каква картина. Как ще излязат нашите от къщата, когато е затрупана с камъни? А и да излязат, как ще тръгнат? Навярно всичките ни коне са се изгубили. Чарлз утеши момчето и двамата започнаха да оглеждат къщицата отвън. Оказа се, че една грамадна скала беше преградила пороя от камъни към покрива и с това беше спасила жилището от пълно разрушаване. Джек и Чарлз вдигнаха едно от повалените дървета, изправиха го като стълба и лесно се озоваха на покрива, а оттам слязоха в жилището, където вече с нетърпение очакваха завръщането им. Незабавно възникна въпросът, кой е най-добрият начин да се измъкнат от полуразрушеното жилище и решиха да свалят как да е градите и покрива. Така и сториха. В тази работа ги завари нощта. А на сутринта веселият рев на мулето разбуди всички. Алмагро с сълзи на очи поздрави вярното животно. След закуската, на мулето качиха госпожа Мъртън, после натовариха припасите на ламите и тръгнаха на път. По пътя трябваше да заобикалят цели грамади повалени дървета и скали, а при потока ги чакаше ново разочарование. От нищо и никакво поточе той се беше превърнал от пороя в буйна непроходима река с стремително носещи се вълни. Няма как, въздъхна Луис, ще трябва да се прави мост. Друго е, че няма да можем да минем. Алмагро ще ни помогне. Гаучото помисли малко и съобщи плана си. По негово указание отсякоха две достатъчно дълги дървета, очистиха ги от клоните и, като опираха края на всяко един голям камък, повдигаха другия му край с помощта на ласа и го полагаха на отсрещния бряг. Дърветата легнаха по такъв начин, че помежду им не остана повече от един фут празнина, после оригиналният мост бе застлан с клони и листа и така стана възможно по него благополучно да преминат и хората, и животните. На другия бряг бързо накладоха огън и разпънаха палатка за нощуване. Нощта премина без каквито и да било приключения. На сутринта ги разбуди кресливата песен на папагалите и на едни хубави чернобради птици, Фриндила барбата, както обясни Луис. След като закусиха от запасите си, пътешествениците бавно се заискачваха по склона на планината сред рядък хръстелак. Колкото по-нагоре отиваха, толкова по-редки и по-малки ставаха дърветата, толкова повече се снишаваше и оредяваше и тревата. Надеждата за дивеч изчезна, наложи се да се хранят само с готовото чарки и пушено сушено месо, което трябваше да се очуква, за да се яде и царевица. За щастие, още не се чувстваше недостиг на вода. Така изминаха няколко дни в уморителен път. Неочаквано, една вечер, когато вече се готвеха да се разположат за нощуване, някакъв тропот привлече вниманието им. Всички очудени се спогледаха и на светлината на огъня видяха благородната муцуна на нигър. Конят изглеждаше здрав и бодър. Хванаха го с мъка и го предадоха на мистър Мъртън, който качваше при себе си ту едната си дъщеря, ту другата. Другите вървяха както преди пеша, от което всеки ден им отичаха и ги боляха краката, а обувките им станаха на парцали. Ей, мистър Джек, си позволи да забележи веднъж Нана. Като гледам вашите обувки, не мога да ги сравня с моето сабо. Подарявам ви го, аз си имам още един чифт. Излезе, че предвидливата мама си беше приготвила за изпътя сабо, дървени обувки, които свършиха добра работа. Джек, на когото краката бяха само рани, с благодарност събу обувките и обу сабото. Другите го поглеждаха с завист. Дори изтънченият Чарлз, който за кратко време скъса няколко чифта изящни лондонски ботинки, заяви, че при пръв удобен случай ще се снабди с сабо. Независимо от незгодите, всички бяха здрави и весели. Дори мисис Мъртън значително се поправяше от студения, укрепващ планински въздух. Ръката на Алмагро почти оздравя. С една дума, всичко щеше да е наред, ако не бяха оскъдността на храната и трудностите на пътя. Колко пъти вече те се изкачваха в планината и се спускаха в долините, а пред тях отново и отново възправяше изполинския си гръбнак главното било на кордилерите. Момичетата с трепет поглеждаха увенчаните с вечен сняг върхове и не спираха да се обръщат към Алмагро с тревожни въпроси, дали няма да се наложи да ги прехвърлят и тях. Но той ги успокояваше, че ще ги преведе през клисурите. Най-после, след дълъг и уморителен път, те достигнаха най-горната точка на превала. Това беше обширно плато, върху което снегът се задържаше през цялата година.
В средата му се виждаше замръзнало езеро, очевидно кратер на угаснал вулкан. От двете страни на превала се чернееха навъсени планини, а отпред планината се диплеше, потънала в преспи. И там, на самия хоризонт, зад този широк, безкраен склон се виждаха, подобни на лека синкава мъгла, пампасите. Обнадеждени, нашите пътешественици започнаха да се спускат надолу, като забравиха дори глада и умората и дълго не срещаха ни най-малък признак на зеленина. Животните, които от дълго време не си дояждаха, едва се влачеха. Но ето че най-сетне навлязоха в долинка, където изпод снега се показваха няколко сухи растения и миналогодишна трева. Животните лакомо се нахвърлиха на тази оскъдна паша. Предстоеше да се спуснат на още неколко стотин стъпки по-надолу, за да стигнат до един дол, където Алмагро знаеше няколко пещери, в които можеха да се скрият от толкова честите по тези места планински виелици. Гаучото сподели, че по време на странстванията си неведнъж му се беше случвало да почива в тези пещери. Но как да слязат в дола? Наклонът беше наистина доста полегат, но плъзгав, а пътечката много заобикаляше и, ако вървяха по нея, щяха напразно да изхъбят много сили. Алмагро разреши просто този въпрос, като предложи да се хлъзнат вдолу по снега. Първоначално едно такова слизане им се видя чудновато, но после всички се убедиха, че нищо друго не им остава. Хлъзнаха сандъците, куфарите, след тях подкараха животните, от които мулето и ламите сред тях вече имаше една мъничка, която се появи на бял свят насред планината по време на пътуването се заспущаха като на шега, а конете, с усилие. Най-накрая се спуснаха благополучно и хората. Издириха и пещерите, за които казваше Алмагро. В едната от тях намериха храсти, събрани преди време от гаучото, за да се намират. Под тях беше затрупана цяла торба царевица, която също намериха. Тази находка развесели нашите приятели, а хванатият случайно от Алмагро в пещерите огромен, тежащ десетина килограма пампаски заек, който се среща и в Андите, окончателно ги доведе до възторг, защото обещаваше за вечеря отдавна изчезналото за тях печено. Нана действително сготви от заека вкусна гозба, от която всички хапнаха с охота. През нощта ги разбуди страшен вятър и шум на падащи от планината камъни, придружен от цвиленето и блеенето на изплашените животни. Ето от кое се страхувах през цялото време, каза Алмагро, когато се обърнаха към него. Това са Темпоралес звезда 4, страшните есенни виелици. Сигурна смърт очаква онези нещастници, които застигнат в планините. Трябва да благодарим на Бога, че навреме стигнахме до надеждно убежище. Звезда 4 Темпоралес Исп. Бел. Ред. И наистина, когато отмахнаха камъните, с които вечерта бяха запушили входа на пещерата, видяха, че беше натрупало 2 фута, а снегът продължаваше да вали, въртейки се в дива вихрушка. Снегът не спря да се сипе още цели 3 денонощия и нашите приятели започнаха вече да губят смелост, запасите им почти напълно се изчерпаха, а и животните беше трудно да се изхранят. Само мистър Мъртън, който беше дълбоко вярващ човек, не се отчаиваше. «Не унивайте, приятели», казваше той. «Щом Господ простираше до сега десницата си над нас, и сега няма да ни изостави». Сякаш за да се оправдае неговата дълбока вяра, на четвъртия ден времето внезапно утихна. Всички, с нетърпение очаквали този момент, побързаха да излязат на чист въздух. Пред очите им се показа неизгледна бяла пелена, която покриваше планини и долини. Но нямаше избор, трябваше да се отиде на лов, да се намери нещо за ядене. Незабавно Луис и Алмагро се приготвиха за път. Към тях се присъедини и неукротимият Джек, въоръжен с копие, ласо и бола. Ловците тръгнаха. По някое време вървящият напред Джек се затича към една стръмнина, което подсказваше, че е видял дивечи. Внезапно изчезна от погледите на ловците. Оказа се, че беше пропаднал в снега. Но колко дълбоко, никой не знаеше. Тогава Луис повика младежа и скоро от едно място се показа края на копието му. Едновременно с това се чу и глухият, като изпод земята глас на Джек. Нашите приятели веднага решиха какво да правят. Свързаха здраво 2 копия, завързаха на края им едно дълго ласо и като спуснаха примката му в снежната дупка, извикаха на Джек да се върже, за да го измъкнат. След няколко безуспешни опита им се удаде да издърпат момчето невредимо, но пребледняло, с натъртени ръце и навехнат крак. «Е, благодаря!» – продума Джек.
Сега ме оставете да полежа, а вие не дайте изпуска гуанаките, именно заради тях пропаднах. Наистина, недалече се виждаше цяло стадо от тези животни, които спокойно разриваха тревата изпод снега. Ловците не чакаха да ги подканят отново и тръгнаха в указаната посока. Скоро те успяха да повалят два хубави екземпляра, които едва довлякоха до мястото, където лежеше Джек. Да мъкнат дивеча до пещерата нямаха вече сили, затова Алмагро отиде за мулето си и за въжета, с помощта на които успяха да закарат лова, а също и Джек, когато поставиха върху гуанаките. Докторът прегледа пострадалия крак, сложи му компрес, превърза го и всички седнаха на обяд, който чевръстата Нана приготви набързо. Глава 6 Римско. Козината на гуанаките остригаха и скриха в торби, а лойта от удраните и почистени кожи прибраха най-старателно. Една част от месото заровиха в земята прясно, а останалата нарязаха на дълги ивици, широки, 4 дюйма звезда 5 и дебели, 1/3 от дюйма, които изсушиха на огън. Приготвеното по този начин месо, което южноамериканците наричат чарки, трае доста дълго. Преди да го варят, обикновено го чукат между два камъка, за да се размекне. Звезда 5 мярка за дължина, равна на около 2,5 см. Бел. Ред. Изминаха няколко дни, но положението на преселниците не се подобряваше. Снегът не намаляваше, а и дивеч нямаше, очевидно беше, че и гуанаките са слезли в ниските долини. При едно изкачване над пещерата, в която се бяха подслонили, Луис съзря долу, на 200 метра под тях, зелена долина. Дотам можеха да се спуснат право по склона с пързалене. Той опита този път сам и като го намери напълно подходящ, предложи и на другите да се спуснат по същия начин. Младежите с възторг приеха неговото предложение, до такава степен мисълта за едно такова пътуване ги увлече. Само боязливите съпрузи Мъртън в началото не искаха и да чуят за подобен метод на придвижване. Но, след като Луис и Алмагро на няколко пъти се спуснаха върху гуанаковите кожи и винаги се завръщаха благополучно, с което доказаха безопасността на такова пренасене, Мъртънови най-после се съгласиха и бяха спуснати с голяма предпазливост. Немалко работа отвориха и животните. Но успяха да подмамят ламите след себе си, като взеха на коленете си малкото и ми се спуснаха с него. Майката, виждайки го да се изгубва надолу, започна жално да се лута, потича малко и накрая взе предпазливо да се спуска по стръмнината и бащата, след нея. Когато слязоха в долината и се убедиха, че рожбата им е невредима, ламите най-спокойно загризаха тревата. Коня и мулето подмамиха с сено. Мулето първо се заспуска и завърши благополучно оригиналното пързалене, а горкият нигър се хлъзгаше и падаше, докато най-сетне се търколи долу с вирнати крака и остана зашеметен. Но след миг-два, като се разтърси, се добра до тревата при другите животни. В долината беше значително по-топло, отколкото горе, освен това тук имаше сухи храсти и суха трева в изобилие. Преселниците запалиха огън и отпочинаха около него от мъките. След като пренощуваха, на другия ден продължиха да слизат надолу по направена от мулета пътека. Колкото повече се спускаха, по-често и по-често срещаха храсти и дори дървета, сред които се носеха неспирните крясъци на папагалите. Най-сетне, след още два дни, се озоваха в обширна плодородна долина, най-долната гънка на Андите. Пред тях се простираше широка няколко квадратни мили равнина, заградена с последното най-ниско ребро на планината, а по-нататък се стелеше еднообразната равна степ с блестящите по нея като сребърни ленти реки. От тук трябва да се отбием на север, забеляза Алмагро. Тези места са ми добре познати. Пътечката, по която вървяхме досега, са я направили свирепите индианци от юг. За щастие, ние още не сме ги срещали. Но все пак е по-безопасно, колкото се може по-скоро да свърнем в страни от пътя им. Пътешествениците последваха този съвет и, отклонявайки се на север, скоро дойдоха до една голяма гора, която се проточваше през цялата долина, в двата си края поемаше нагоре по планината и оттам се разстилаше полегато в пампасите. Разкошната горска растителност, между която и араукариите звезда 6, които отдавна не бяха виждали, им вдъхна бодрост и всички в добро настроение заразглеждаха гората. Звезда 6, вечно зелено иглолистно дърво, достигащо до 30 метра височина в чилийските склонове на Андите. Бел. Ред.
Привлечени от шума на течаща вода, младежите навлязоха навътре в гъсталака и скоро излязоха на брега на една рекичка, която весело клокочеше от планината надолу под сянката на надвиснали върби. Те тръгнаха по течението й. Брегът беше равен, а въздухът – прохладен и чист. По пътя те срещнаха диви картофи и други растения, от които събраха образци, разчитайки, че все ще им послужат за нещо. Накрая излязоха на една поляна, където за свое очудване видяха прасковни дървета, приведени от вече озрели плодове. Братя, каза Алмагро, тук са живели хора, тези дървета ги е съдила човешка ръка. Навярно не сме далече от жилището. Без да кажат нито дума, но вече предпазливо, всички тръгнаха напред. Още едно неочаквано откритие, засята царевица. Около царевицата се търкаляха някакви колове. Алмагро внимателно ги разгледа. Тук е имало огромен корал Звезда 7. Той е разграбен. Но да продължим. Вероятно грабежът не е пощадил и самото жилище. Звезда 7 Каралисп. Заградено място, в случая селско-стопански двор. Бел. Ред. След още един гъсталак от прасковни дървета, те внезапно се озоваха пред обгорялите развалини на къщата. Покривът липсваше, едната стена беше рухнала, вратата зееше изкъртена, а вътре на пръстения пот се виждаше голямо тъмно петно. Да се махаме от тук. Извика пребледнял Алмагро. Това събужда у мене тежки спомени. И тук е имало грабеж и клане. О, Боже! Послушаха съвета на Гаучото и тръгнаха нагоре по гъсто обраслия склон. Внезапно Чарлз им даде знак да мълчат и, като свали пушката от рамото си, се приготви да стреля по някакво алено петно, което се мярна между дърветата. Това трябва да е някаква рядка птица, каза Джек, но го прекъсна изплашеният вик на Алмагро. Стой! Не стреляй, за Бога! Гаучото хукна към хръстелака пред изумените погледи на останалите. Той изчезна в него и след няколко минути се показа, носейки на ръце едно припаднало момиче в алена дрешка. Погледнете, обърна се той с упрек към Чарлз, щяхте да застреляте това нещастно дете. В това време девойчето дойде на себе си, огледа се оплашено наоколо с големите си черни очи и заплака. Тя е като мене, от испански произход, забеляза Алмагро и ласкаво добави, не се плаши, милинка. Ние сме християни и приятели. На никой няма да позволим да ти стори зло. И аз съм християнка, отвърна момичето на испански. Имайте милост. Къде живееш? Тук в гората, при татко и брат ми, които са убити. Озадачени от този отговор, Алмагро и Джек отидоха на посоченото място и там, под едно дърво, наистина намериха два, покрити с листа и клони, трупа, започнали вече да се разлагат. Кой ги довлече тук? Попита Алмагро. Аз, отговори с плач момичето. С помощта на един голям клон, домъкнах най-напред татко, а после и брат си, за да ги пазя от гладните кондори. Преди два дни паднах от дървото и си навехнах крака, тъй че не можех да ходя нито до пещерата за храна, нито до потока за вода. Очакваше ме гладна смърт. Горкото дете. Съжалиха я пътешествениците и побързаха да занесат ранената в жилището, където и дадоха праскови и царевица. Момичето лако му се нахвърли на храната, после помоли да я занесат в гората през дупката на задната стена. Те я отнесоха няколко крачки нагоре и се спряха пред гъстите храсти, които растяха под една стръмна скала. Сложете ме тук на земята. Помоли малката. Когато го направиха, тя повдигна сведените до самата земя клони и показа на Джек едва забележима пътечка. После му обясни, че по нея, скоро ще стигне до един тъмен камък, зад който е входът на пещерата, послужила и за скривалище. Джек тръгна по посочената пътека и скоро се озова в пещерата, където имаше няколко торби царевица. Решиха да не вземат за сега нищо от пещерата, а да се върнат в бивака и там да обмислят положението си. Разбира се, отнесоха там и раненото момиче и докторът заедно с Нана положиха грижи за него. След като му дадоха успокоително и то заспа дълбоко, приятелите ни се замислиха какво да правят. Знаете ли, забеляза Луис, струва ми се, че няма да е зле, ако спрем тук. Според мене, по-хубаво място за лагеруване не може да се намери. Жилището може бързо да се поправи и да стане не само годно за живеене, но и удобно. Местоположението е прекрасно и не е на открито, което е твърде важно. Водата е до нас, царевица, колкото искаш, а в реката, по всяка вероятност, има вкусна риба. Но тук вилнеят свирепите индианци, обади се страхливо мисис Мърдън.
Струва ми се, няма да мигна спокойно при мисълта, че може да чуя ужасните им крясъци, както ги описваше Алмагро. Успокойте се, мисис. Индианците обикновено никога не се завръщат на мястото, което са разграбили. Алмагро го потвърди. Въпреки това мисис Мъртън пак не се съгласяваше да спрат тук задълго. Тези размишления продължиха до посред нощ, а на другия ден Мария, така се казваше малката испанка, разказа печалната си история. Вече 2 години, откакто я няма мама. Тя беше добра и нежна, учеше ме да вярвам в Бога и на разни ръкоделия. Понякога седяхме под прасковите, татко свиреше на китара, а мама пееше песни за далечното отечество. Имах още 2 големи братя, които постоянно ходеха с татко на лов за пуми и щрауси. Понякога татко и най-големият ми брат вземаха събраните животински кожи и щраусови пера, отиваха някъде далече и се завръщаха едва след няколко дена, натоварени с барут, сачми, куршуми, ножове и сечива за градината, а на мене и мама донасяха шарени кърпи. При нас не стъпваше чужд човек. Веднъж татко и брат ми Фернандо се върнаха от лов сами. Били срещнали някакви пътешественици и решителният Гонсало, по-старият ми брат, се наел да ги преведе през кордилерите. Мама много се разтревожи от отсъствието му и за съжаление, нейното предчувствие се оправда. Минаха дни, седмици и месеци, но Гонсало не идваше. Тогава татко и Фернандо тръгнаха да го търсят. Дълго се лутали из планините. Най-после на ръба на една пропаст попаднали на скелет на муле и по остатъците от чула разпознали мулето на брат ми. Навярно добичето се бе спънало и нещастният ми брат се търколил в пропастта. Татко и Фернандо се върнаха, обзети от дълбока скръб. Мама, когато научи какво са намерили, от мъка започна да вехне и към есента почина. На пролет татко, за да не ме оставя сама вкъщи, изпрати Фернандо да издири останките на брат ми, като най-строго му нареди да не се връща през другия проход, който е по-наюг от нас, понеже бил добре известен на индианците. Но брат ми беше млад и безгрижен. Като намерил пропастта, на чието край бил скелетът на мулето, той тръгнал по други долини и като напук, през същия проход, за който толкова му говори татко, слязъл в пампасите. Когато излязъл на равното, неочаквано забелязал на голямо разстояние цял отряд индианци. Но безстрашникът не се скрил веднага в гората, а се доверил на коня си и препуснал през равнината. Успя да се завърне благополучно, но не беше уверен, че индианците не са го проследили. Това известие силно смути татко. Той направи тайния проход в задната стена на къщата и пренесе в наскоро откритата пещера запасите ни от храна. Но тежкото предчувствие не го напускаше и той вършеше всичко със свито сърце. Точно в нощта срещу деня, в който трябваше да напуснем дома, ни разбуди страшен вой, индианците ни бяха обградили. Татко едва успя да отмести камъка от тайния вход и да ми каже да допълзя в пещерата, когато жилището ни пламна. Татко и брат ми обещаха да дойдат след мене, но повече не ги видях живи. Наоколо се чуваха крясъци, охкания, мученето, блеенето и цвиленето на нашите животни. Аз лежах в пещерата без да мръдна. И ето че всичко утихна. Почаках още известно време, докато се убедя, че враговете, след като са извършили кървавото си дело, наистина са си отишли, подтиквана от желанието да узная какво е станало с татко и брат ми, се запътих към къщата. Господи, какво видях там? Навсякъде се виждаха следите на пълното разрушение, а в самата къща лежаха телата на татко и брат ми. Аз нямах сили да изкопая гроб за скъпите ми мъртъвци, но ми се искаше да ги покрия поне склони, затова и ги довлякох в гората. Храна имах достатъчно, водата също беше близо и аз дълго бих преживяла в гората, но, когато си изкълчих крака и вече нямах сила да пристъпя и няколко крачки, се покорих на волята Божия, очаквайки смъртта. Сега обаче виждам, че сам Господ ви е довел при мене, а това означава, че не му е угодно да живея. Кажете на горкото момиче, каза трогната мисис Мъртън, че аз ще се постарая да заменя майка и се надявам, че ще я виждам също така весела и здрава, както и моите деца. Когато човек е млад, скръпта бързо се забравя, не мина и ден и Мария вече се смееше с новите си приятелки и учеше с тях английски. Глава 7 Римско. Нашите приятели тръгнаха да разглеждат жилището и, като се изключат свързаните с него тежки спомени, то се понарави дори и на госпожа Мъртън. Плашеше я само опасността отново нападение на свирепите индианци, но Алмагро заяви, че те всички ще се погрижат да укрепят както трябва новото жилище.
И наистина, преди всичко изкопаха около къщата и градините широк ров, след това с помощта на намерените в пещерата инструменти издялаха дебели, дълги 2 метра колове, с които заградиха целия имот. Също такава ограда възнамеряваха да издигнат и около корала за животните, но за тази работа сега не оставаше време, трябваше да се заемат с поправката на къщата и с вътрешната й уредба. Най-напред поправиха покрива, като използваха за това говежди кожи, каквито намериха в голямо количество в същата пещера. После с вътрешни прегради отделиха 2 спални и 1 обща стая. След това се заеха да съберат царевицата, една част от която скриха в пещерата, а друга заровиха в земята. Листата и стъблата изсушиха, те щяха да служат за храна на добитъка през зимата. След изрязването на царевицата на всеки направиха меко легло от прясна шума, покрито с кожа и одеяло. Освен всичките тези работи, момчетата успяваха да ходят всеки ден и в гората, откъдето носеха яйца и птици. Веднъж, когато отидоха с Алмагро, докараха и една дива млада крава, която бяха хванали случайно. Животното отначало риташе и се дърпаше, не искаше да яде, мучеше неспокойно, но накрая, след седмица, се умири. А след още няколко дни се здоби с теленце, което, разбира се, стана любимец на момичетата. Кравата се оставяше да я доят и Нана устрои в пещерата млекарница. Накрая се прибраха в жилището, защото вече беше време, не само нощем, но и денем от планината започна да вее студ. Мария дотолкова се поправи, че можеше да взема участие в общите домашни работи. Момчетата започнаха да се губят по лов из горите или по реката за риба. При една от разходките си се натъкнаха на нисък тъмнозелен храст, покрит с зрели шушулки. Това е Capsicum frutescens, чилийски пипер, констатира Луис, като разгледа растението, един от най-лютите и безвредни пипери. Те натъпкаха пълна торба с шушулки и радостно я завлякоха на Нана, която отдавна чувстваше липсата на тази любима подправка на англичаните. Когато Мария видя донесения пипер, тя посочи и в градината също такова растение, посадено от баща й, по този начин пипер имаха винаги, когато им потрябваше. Така минаваше времето, в работа. Денят обикновено започваше рано. Докато мъжете бяха на нивата или в градината, жените се занимаваха с ръкоделие. Мария учеше сестрите Мартън да предат и такът тънката козина на ламата и грубата, на глана кото звезда 8 и в скоро време те имаха платове домашна, изработка. После идваше време за обяд, а вечер цялото семейство отиваше да се разходи из гората, където се вслушваше в песента на непознати птици и събираше късни цветя. В това време мистер Мартън обичаше да беседва с децата за хубавите страни на уединения живот, далече от светските съблазни и скърби. Звезда 8 преживно от рода на ламите, обикновено сиво кафяво на цвят и обитаващо пампасите и андите. Освен за вълна се използва и като товарно животно. Бел. Ред. Всички се съгласяваха с него, само момичетата и мисис Мъртън ги измъчваше мисълта да не би кръвожадните зверове да открият тяхното прибежище. Чакай, мамо, извика веднъж Том, аз като че ли открих средство да направим нашето жилище съвършено недостъпно за индианците. Какво е то? Да не си намерил топове? Захихика Джек. Не се смей. Докторе, обърна се Том към Луис, аз намерих кактуси. Знаете ли колко страшни са им бодлите? Ако се направи плет от такива кактуси, нито един индианец няма да успее да ни доближи. Да, това е добра идея. Съгласи се докторът. Аз познавам кактусите, някои видове страшно се разклоняват и положително са непристъпни заради бодлите си. Още утре ще отидем и ще изкопаем колкото е възможно повече от тези полезни за нас растения. На другата сутрин наистина отидоха и макар да довлякоха много растения, самите те се върнаха в плачевно състояние, всички бяха изподраскани от острите бодли. За щастие, сокът на същия този кактус, по съвета на доктора, излезе лечебен за раните. На следващия ден се показаха по-разумни. Първо, взеха си ръкавици, направени от заешки кожи. Второ, взеха със себе си мулето и коня и с тях на помощ, на един път довлякоха цяла кола тръни. Още едно-две от Ивания и кактусите бяха достатъчни за плета. Оставаше само да се засадят, но след 3 седмици и тази работа завърши благополучно. Сега всичко, дори коралът за добитъка, бяха оградени с двойна ред кактуси, с изключение на тесния проход, който възнамеряваха да защитят с врата. Растенията бяха 4 стъпки високи, но те така бързо растяха,
че скоро щяха да имат ограда висока 12-14 стъпки. След това се заеха с вратата, направиха я от растящия в планината прекрасен кедър, пиноалерсе, здрава и добре цепеща се порода. Избраха дърво високо около 100 стъпки, отсякоха го, окастриха му клоните и го разделиха на трупи от по 8 стъпки. От тях, с помощта на клинове отцепиха дъски и от тези дъски сковаха здрави, дебели врати, които окачиха на кожени клъпове. Когато привършиха работата около жилището, отново започнаха да ловуват, за да приготвят, за всеки случай, запаси за зимата. Веднъж, когато излязоха с лъса, Бола и пушки Луис и Алмагро, на мулето и коня, а другите, пеша, те слязоха през гората в степта и тук забелязаха цяло стадо коне. На момчетата светнаха очите при вида на тези превъзходни бегачи. Джек не можа да издържи на изкушението, доближи се до едно младо конче, майсторски оплете задните му крака с Болата и го повали. «Ти си щастлив, Джек», извика Чарлз. «Вече имаш собствен кон». Джек покри главата на пленника с дрехата си и той, щом се оказа на тъмно, изведнъж престана да се дърпа, само трепереше с цялото си тяло. След това го вързаха за шията с ласо, а с другото спънаха свободно краката му и едва тогава го освободиха от Болата. През това време Алмагро хвана друг бегач, с нея юздата от нигъри с сила натъпка желязото в устата на дивия кон, след което се метна на гърба му. Почувствало чуждия товар, животното започна да скача, да се изправя на задните си крака и хукна напред, старайки се да хвърли ездача, но той се държеше като закован. Накрая, цял в пяна, дивият кон се покори и позволи да го водят. Междувременно стадото се беше пръснало на всички посоки, като едва не увлече със себе си домашния кон и мулето. С голяма мъка ги възпряха да не се присъединят към дружината на дивите им другари. Придобивките тържествено бяха поведени към къщи. «Моя пленник ще го нарека Зефир», реши Джек. «Той напълно заслужава това име. Вие, Алмагро, как ще кръстите вашия бегач?» Това ще зависи от желанието на моя благороден спасител, доктор Луис, на когото ще имам удоволствието да подаря този превъзходен бегач, след като го усмиря и обяздя. Отвърна скромно гаучото. Луис беше много трогнат от тази признателност на Алмагро. Той искрено се беше привързал към този добър, честен и услужлив човек. Луис, назовете подаръка си Памперо Звезда 9. Това име много ще му подхожда. Звезда 9 Памперо Исп. Отнасящ се до пампасите, букв. Пампаски. Така се нарича и силният и студен вятър, духащ от пампасите. Бел. Ред. Слушам. Отвърна с шеговит поклон докторът. А сега, господа, нека затворим нашите пленници в корала и да ги държим до утре без храна. Това ще бъде първата стъпка към тяхното дресиране. По-нататъчното им възпитание ще зависи вече от търпението и силата на волята на техните укротители. Ловците послушаха съвета на доктора, а после се върнаха в пампасите, за да продължат прекъснатия лов. Те не чакаха дълго, почти на самия край на гората се натъкнаха на стадо рогат добитък. Алмагро и Луис веднага се затичаха към стадото, което с уплашено мучене побягна в разни посоки. Една крава с малко теленце се озова съвсем близо до Джек. Той се възползва от случая и с едно изкусно хвърляне на топките повали телето. Майката, като чужалното мучене на своята рожба, се спря и тръгна към нея. Но в това време от гъсталака изскочи едра пума. С един скок тя се намери до омотаното теленце, за миг му изви врата, метна го на гърба си и изтича обратно в гората, отнасяйки с него и топките. За щастие, наблизо стоеше Чарлз, той се прицели, хищникът се търколи с пробита глава, надавайки страшен рев и след минута умря. Привлечени от изстрела, дойдоха и другите ловци, които през това време бяха убили един грамаден бик. За този ден ловът беше достатъчен, поради което решиха да се върнат вкъщи. На нигър натовариха убития бик, кравата поведоха с ласо, телето взеха на гръб, а на пумата удраха кожата и оставиха трупа и на орлите. Изморени, но доволни, нашите ловци се завърнаха вкъщи, където представиха на възхитената Нана втората крава и я зарадваха с телето, от което тя обеща да направи прекрасно филе. Както вижда читателят, стопанството на нашите приятели ставаше все по-голямо, първоначалното им жилище се превръщаше в колония. Това налагаше да му дадат име. След дълги обсъждания, с общо съгласие бе решено да кръстят младата колония Есперанса Звезда 10, Надежда. Звезда 10 Есперанза Исп. Бел. Ред.
След като взеха това тържествено решение, пристъпиха към по-нататъчното разширяване на Есперанса и построиха кухня, за каквато Нана отдавна мечтаеше. За тази цел направиха зад жилището помещение от набити в земята колове. Между тях преплетоха клони, после ги измазаха добре от двете страни с глина и след две седмици имаха просторна суха стая. В нея изградиха огнище, където Нана изкусно приготвяше своите говежди пържоли, пудинги и други. Младежите от своя страна и помагаха кой с каквото можеше, счукваха царевично брашно, биеха масло. Хванатите коне бяха вече напълно укротени и на тях можеше да се язди, благодарение на което стана възможно от сега нататък да ходят на лов четирима конника, Чарлз, на Нигър, Алмагро, на Мулето, Алоис и Джек, на новите животни. Веднъж цялата тази дружина отиде в гората право на изток, откъдето слезе в степта значително по-наюг от мястото, където миналия път имаха такъв сполучлив лов. Утринта беше хладна и във въздуха се усещаше животворния мирис на бор. Слънцето весело огряваше избледнелите листа и блестеше, отразено в далечните планински върхове. Доста дълго ловците вървяха, без да срещнат друг дивеч освен страхливите агути звезда 11, които щъкаха из тревата и едно гланако, стоящо на пост, за да предупреждава стадото в случай на опасност. Звезда 11 агути, южноамерикански гризач с приблизителна големина на заек, обект на лов. Бел. Прев. Алмагро, виж. Извика внезапно Джек, сочейки земята. Какви големи яйца! Навярно тук някъде наблизо има Штраусово гнездо. Няма съмнение, отговори Гаучото. Но тези яйца не се излюпват, а се пазят, както се говори, за храна на малките пиленца. Хайде да се скрием зад тези дървета и да погледаме. Я погледнете какъв едър екземпляр идва насам с пилците си. Гответе топките. Непременно ще хванем 2-3 от тях. Всички с силни крясъци изскочиха от засадата. Гигантската птица отначало сякаш се стресна, обади се с висок дрезгав глас, после хукна да бяга с бързината на вятър, придружена от малките. Обаче на Чарлз и Джек все пак се удаде да хванат 2 пилета. Алмагро веднага им подстрига крилата, после им завързаха краката и триумфално ги помъкнаха към къщи. Из пътя се случи да хванат още един див кон и накрая, пак пътем, срещнаха едно растение, от което Луис ги посъветва да съберат семе. Това беше лен и изобретателният доктор реши да го отглежда за тъкане. Глава 8 Римско, привлечена от веселия глас на Джек, който с цяло гърло пееше някакъв весел марш, наискача цялата колония и с изумление загледа чудните трофеи на победата. Чарлз галантно поднесе своето щраусче на Мери, а Мария получи другото от Джек с обещанието да построи за пленниците кошара. От своя страна и момичетата се похвалиха с находки, които бяха открили в големия съндък, носен още от Англия. Оказа се, че всички бяха забравили, че на тръгване мисис Мъртън, по съвета на съобразителната къщовница Нана, беше сложила в съндъка, по край принадлежностите за женски ръкоделия и съдовете, още и семена на всевъзможни градински и овощни растения. Тук имаше лук, фасул, ряпа, цветно зеле, карамфил и други. Решено беше още на следната пролет да засеят тези семена, а за сега, предвид настъпващите студове, се заеха с по-неотложни работи. Преди всичко, изградиха в коралите дъсчени помещения с ясли за кравите, ламите и конете. После пристъпиха към построяването на параклис, дълъг 12 метра, който разбира се, беше направен също както кухнята, но постлан с камъни и покрит с рогоски от царевични стъбла. Последното, както и шиенето на кожени постелки за параклиса, беше задължение на девойките. Скоро черквицата бе тържествено осветена от мистър Мъртън и от тогава цялото семейство започна да се събира тук всяка сутрин за молитва. През това време малките щрауси скоро свикнаха с робството си, след като се напасяха по поляната, сами се връщаха в определените за тях помещения. Още не беше решено какво да правят с тях. Без съмнение те в бъдеще можеха да дават яйца и перушина, но за сега яйца се набавяха само при лов. Вътрешността им служеше обикновено за закуска, а добре разрязаните стрионче-рубки заменяха чиниите и чашите. Настъпи вече лошото време, понякога валеше сняг на едри парцали, извиваше се виелица. Колко приятно беше за нашите колонисти да стоят в такова време зад здравите стени, около веселия огън. Така, с всички тези разнообразни работи, незабелязано дойде и зимата. С пълна сила тя се разрази през месец юли.
В скривалището на колонията имаше големи запаси от месо и царевица, достатъчно беше и млякото. Тези припаси се попълваха след всяко отиване на лов с някой и друг заек, гуанако или вигон. Веднъж, при едно от обичайните си излизания, ловците се натъкнаха на далечно езеро, по чието брегове изобилстваха купчини от изкристализирала на слънцето сол. Те побързаха да напълнят торбите си с тази жизнено необходима подправка, за което Нана много им благодари. Друг път ловците попаднаха на петнистия хищник на пампасите, ягуара, но щастливо се избавиха с точен изстрел, който го остави на място. Преди да настъпи пълноводието, когато преминаването на реката щеше да стане съвършено невъзможно, бе решено да отидат още веднъж на екскурзия, за да докарат висока, прилична на бамбук трева, която забелязаха на едно място и която, както смятаха, прекрасно можеше да послужи за стените на постройките. Възнамеряваха да вземат и още сол. В една ранна студена утрин ловците се отправиха на път. Бяха вече навързали големи снопове трева, бяха сложили върху им буци сол и тъкмо бяха впрегнали в този влекни гаримулето, за да потеглят назад, когато Джек, който се беше покачил на едно дърво за гълъбово гнездо, се смъкна през глава долу и бледен, и запъхтян съобщи, че е видял хора. Това могат да бъдат само индианци. Отсече Луис. Преди обаче да предприемем каквото и да било, трябва да узнаем броя на враговете. Я, Алмагро, погледни ти. Алмагро се покатери на дървото, но веднага слезе с израз на безкрайно учудване. Представете си, това не са индианци. Забелязах колас впрегнати в нея коне. Какви ли са тези хора? В недоумение се питаха един друг ловците. След няколко минути стана вече възможно да се видят два дълги, покрити фургона. Единият го теглеше кон, а другия – муле. Двама мъже водеха животните за юздите. Нашите приятели яхнаха конете и дойдоха рисковано близо до непознатите. Ох, слава богу, извика на английски, като ги видя първият непознат, бледен, измършавял човек. Ако сте християни, няма да ни оставите да загинем. Ще направим всичко, което можем, отговори съчувствено Луис. Но кои сте вие и откъде идвате? Тук в разговора се намеси другият непознат, снажен и хубав мъж. Ние сме роднини. Наричам се Уилям Далас, а това е бъдженакът ми Хенри Керизърс. В колите са жените ни с едно новородено, а след нас идва слугата ни Джон Армстронг. Това е цялата ни дружина. Ние тръгнахме преди 3 месеца от Буенос Айрес, за да преминем Андите преди първия сняг. Смятахме да разработваме рудници в Чили. Но по пътя ни ограбиха водачите, ние се объркахме в тези безкрайни пампаси и сега почти умираме от глад. Още един ден и нашите животни щяха да паднат от изтощение, а над нас щеше да надвисне смъртта. Но Господ ви изпрати насреща ни. Виждаш ли, Хенри, намеси се в разговора и една дребничка, миловидна, бързо говореща жена, излизайки от колата, казвах ти аз, че не бива да се отчаиваме. Я иди сега при жена си и кажи да не хленчи. Животните ни и без това имат нужда от почивка, та през това време ще поговоря с тези добри хора. Като се разпореди по този начин, мисис Далас се запозна с нашите приятели и бързо се сприятели с тях. Сега ще видите сестра ми, но не й обръщайте внимание, предупреди ги тя. Горката Елайза, и без това нервна и болнава, сега е останала съвсем без ум от тези неудобства. Луис прекъсна бъбривата жена и предложи услугите си на лекар. Керизърс му поблагодари от душа и ги поведе към фургона. Неговата вътрешност беше доста мило подредена, а на сламеник въгъла лежеше млада, хубавичка и наглед доста нежна жена, до която имаше люлка с спящо детенце. След първите разговори Луис попита, как са изпаднали в това печално положение. Мистер Керизърс разказа скръбната история на тяхното странстване. Точно преди 3 месеца, започна той, потеглихме от Буенос Айрес 2 фургона, 6 каруци и 4 водачи. Освен това с нас тръгнаха на коне и мулета 12 опитни рудокопачи, доведени от Англия. Движехме се бавно, тъй като здравето на жена ми не ни позволяваше да правим големи преходи. А след 3 седмици бяхме принудени да спрем съвсем в бедната колиба на един гаучо. Там се роди дъщеря ми. Докато не се поправеше майката, и дума не можеше да става за продължаване на пътуването. Но тя се възстановяваше много бавно, а в онова диво място беше твърде трудно да се доставят припаси за всички ни. Ето защо, решихме да изпратим рудокопачите с 3 каруци и 2 водачи напред, а с останалите водачи да тръгнем по-късно, когато състоянието на жена ми позволеше това.
Водачите, които останаха, изведнъж станаха навъсени и груби, ръмжаха заради забавянето и ни заплашваха, че ако пътуваме все така, няма да можем да преминем Андите преди настъпването на зимата. Ние с Уилям взехме не на шега да се боим от тях и решихме още на следващата станция да си намерим други водачи. За съжаление, повече не срещнахме населено място, очевидно, негодниците бяха отгатнали намеренията ни. От сега нататък трябваше да се спираме на биваци, като оставяхме на стража само вярното куче Уелс, в чиято бдителност не се съмнявахме, въпреки че се беше сприятелил с единия от водачите. Той постоянно го хранеше и кучето тичаше след тях, когато отиваха на лов, веднъж наистина довлякоха една млада крава. Но Уелс не се върна тогава с тях. Те обясниха, че кучето ги било изоставило още по пътя. Истински съжалявахме за вярното животно. Ние им се скарахме и категорично заявихме, че ако още на другия ден не ни заведат до населено място, ще ги изгоним. Те дадоха дума да го сторят и за момента ние се задоволихме с това обещание. Тази вечер заспахме по-рано от обикновено. Ненадейно ме разбуди викът на Джон. Той спеше заедно с нас в единия фургон, но беше излязъл да вдигне водачите, които нощуваха в третата каруца, заедно с коларите. Когато Джон изкрещя, ние с Уилям се завтекохме към каруцата, погледнахме в нея и що да видим, коларите бяха заклани. След като ги бяха убили, злодеите бяха задигнали всичко, което струваше пари, между другото и самото ковчеже с парите. След това се бяха качили на най-добрите ни коне и бяха избягали, оставяйки ни два изморени коня и две мършави мулета. Зашеметени от сполетялото ни нещастие, ние стояхме като вдървени. Затворихме каруцата с убитите, заковахме я с гвозди и я оставихме където си беше. После отбрахме от товара най-необходимото, останалото зарязахме в каруцата с бележка, че всичко там е притежание на Еди кой си и че ако бъде доставено в Сантьяго, ще бъде дадено възнаграждение. После, след като се помолихме за душите на невинно убитите колари, тръгнахме на път без водачи, без компаси и дълго се лутахме на посоки. Страшно е дори да се помисли каква би била участта ни, ако случаят не ни беше довел при вас. Уверявам ви, че на драго сърце ще дадем на всички ви храна и подслон, а на дамите, женско общество, само бъдете снисходителни към недостатъците на гозбата и жилището. Колко ми е приятно отново да се озова в добро общество. Произнесе превзето мисис Керизърс. Така бях закупняла за младежка компания, за балове. Моля да ни извините, мадам, засмя се Луис, но точно това не можем да ви предложим. По лицето на мисис Керизърс се изписа недоволство. Но нямаше какво да се прави и тя покорно си легна пак в фургона, в който впрегнаха и Нигър, а мулето на Алмагро впрегнаха в другия фургон и цялата дружина, след като остави за сега на косената трева и взе само султа, потегли бодро на път. Новопристигналите бяха възхитени от хубавата долина, избрана от домакините и ми се чудеха на гъстотата и височината на кактусовия плет. Пред вратата, която обикновено винаги беше залостена в отсъствието на мъжете, Джек, както беше уговорено, изсвири много силно и след миг сестрите отвориха и изтичаха да ги посрещнат. Трудно може да се опише объркването на младите девойки при вида на непознатите лица. А когато от фургона излезе мисис Керизърс, те неволно се сепнаха от нейната хубост и нагизденост. Мери пък особено се възхити от бебето и веднага реши, че ще иска позволение от майка си да му стане бавачка. Ах, моля ви се, на драго сърце! Въздъхна младата майка. Аз никак не съм научена на такава работа. Моето здраве и без това е разстроено. Пък вие, като гледам, сте млади и силни, а и поради произхода си, вероятно, сте навикнали да работите. Моля те, Елайза, прекъсна я мъжа ти. Тези госпожици са благовъзпитани като тебе и само защото са задържани по волята на провидението в тази пустош, са принудени да работят не по навика си, както и ти не си навикнала. Не, тук всички вие ще обикнете труда. Забеляза Мери. А пък да си играе човек с това бебенце, не е работа, а удоволствие. И ти чешком се втурна към къщи, прегръщайки нежно малкото. Мамо, виж какво ни изпрати Бог. Извика тя и показа детенцето. Божичко, слиса се Нана, къде намерихте това захвърлено дете? Не е захвърлено, то си има майка и баща. Ето ги и тях. В това време наистина в общата стая влязоха гостите заедно с цялата колония. О, Хенри, мислех, че сме дошли при цивилизовани хора.
възкликна разочарована мисис Керизърс, като хвърли поглед на бедната наредба в жилището. Аз ще умра в тази колиба. Мъжът шепнешком с мъмрика призната си съпруга, а и сестра й, мисис Далас, и направи остра забележка за нейната безочливост. Полека-лека всичко се уреди и стопаните седнаха заедно с прегладнелите гости да обядват, след като старателната Нана донесе всичко, което можа да приготви за ядене. По време на обяда поведоха разговор за положението на гостите. Нашите приятели заявиха, че и дума не може да става за преминаване на планината през този сезон на годината. Налагаше се и новодошлите да се заселят при тях. Но аз ще умра в тази хралупа. Закапризничи пак мисис Керизърс. Не само, че няма да умрете, но и ще се възстановите, опита се да я успокои мисис Мъртън. Самата аз, преди да се заселим тук, бях едно отпаднало, за нищо негодно създание и по цели дни се търкалях в леглото. Сега се чувствам напълно здрава и се срамувам за миналото. Накрая така и решиха, да останат поне до пролетта. На другия ден енергичната мисис Далас вече се разпореждаше, даваше съвети, помагаше на девойките и на Нана, поръча да донесат случайно запазената от новодошлите мелница и предложи да мелят с нея царевица, показа как да правят по-разнообразни гозби, предостави за общо ползване своите припаси, между които чая, захарта и шоколада, неща, които нашите приятели отдавна бяха свършили. С една дума, грижеше се за всичко. През това време мъжете измислиха план за нова къща, където да се настанят новопристигналите. Понеже в фургоните на гостите се намериха инструменти и гвозди, бе решено да бъде построено жилище с по-значителни размери, отколкото позволяваха средствата преди. Входната врата трябваше да води в салона, който щеше да служи и за трапезария, отдясно щеше да бъде стаята за жените, отляво – тази за мъжете. До тези стаи щяха да бъдат построени спалните, а долепена зад салона, щеше да е кухнята, царството на Нана и Джон. Пред лицевата страна възнамеряваха да издигнат палисада, обвита с пълзящи растения, каквито изобилстваха в гората, а пред самата къща мисис Далас пое задължението да уреди цветна градина. Преди тръгването си, заедно с зеленчуковите семена, тя бе взела и семена на цветя. Като обмислиха всичко това, преди да се заловят за работа, решиха да изпълнят християнския си дълг пред малкото и да го кръстят. По желанието на майката, кръстиха го Сесил. Обрядът беше извършен тържествено от мистър Мъртън в параклиса. Глава 9 Римско. Настъпиха истински студове. Денем често се изливаха поройни дъждове. За лов в такова време не можеше и да се мисли, затова колонистите още по-ревностно се заеха с вътрешната наредба на новата къща, която за месец беше напълно готова и покрита с сламен покрив. На мъжката кабинета и дамската стая поставиха две малки остъклени прозорчета, извадени от фургоните. Посред общата зала сложиха малка желязна печка, тя отлично сгряваше помещението без онзи неприятен пушек, който представляваше голямо неудобство в къщата на Мъртън. След това мистър Далас и Джон, и двамата отлични работници, с помощта на момчетата снабдиха къщата с изработени от тях маси, скринове, столове и канапета, натъпкани с козина и покрити с кожи. Такива също кожи, опънати върху рамки с четири крака, служеха за кревати. Изобщо покъщнината беше много по-хубава от онази, с груба направа, с която подредиха жилището си първите колонисти, поради оскъдните си средства и по-малко умение. В кабинета окачиха полички, на които наредиха цяла библиотека, състояща се от съчинения по минералогия, механика и инженерно дело, притежание на Далас и книги по естествознание и философия, собственост на семейство Керизър заедно с многобройни английски и френски романи. Към това се прибавяше и библиотеката на сестрата, мисис Далас, наброяваща всичко на всичко 6 книги, огромна библия, молитвеник, том на Шекспир, история на Англия от Юм, готварска книга и книга по градинарство. Най-после всичко беше готово и в една чудно хубава, ясна утрин малката община се събра в новата къща, за да отпразнува нанасянето в нея. В чест на този необикновен случай бе приготвена закуска в небивали размери, чай с захар, печени сладки, баница с гълъби и истинско масло от сметана, избито в малката буталка, която мисис Далас беше донесла със себе си. Дори обикновено намръщената мисис Керизърс този път прояви снисходителност и изглеждаше толкова доволна, че след закуската удостои цялото общество със свирене на китара, което особено възхити девойките.
Впечатлението за общо благополучие се засили още повече от свещите, които мисис Далас приготви за новата къща от събраната в колонията Лой, като използва вместо фитил тръстика. Разбира се, тези импровизирани свещи бяха далеч от истинския комфорт, но все пак несравнимо превъзхождаха нещастната пушлива лампа, една черупка от щраусово яйце, напълнена с Лой, в която беше потопен фитил. Този живот на мирен труд така се бе харесал на почти всички от новодошлите, че се чуха гласове да останат окончателно тук, заедно с Мартанови, на което мисис Керизър сгорещо се възпротиви. Да остана в такова място, където не можеш да отидеш никъде, където няма модни магазини, нито хора, роптаеше тя, за нищо на света. Освен това, защо мъкнах със себе си от Англия толкова бални рокли, щом няма да ходя нито на концерти, нито на балове? Тези бални рокли решиха всичко, приеха да изчакат само зимата в Есперанса, а щом настъпи пролетта, да преминат Андите. За сега, като си свършиха работата, всички се отдадоха на възможните в тази пустош развлечения, главните от които бяха лов и езда. В тези игри понякога вземаха участие и дамите. Джон, който между другото разбираше и от седларство, направи за тях удобни седла, покрити с кожи. Розичка, прекръстения зафир, нигър и мулето с примерна покорност се подчиняваха на женските ръце. Тъй като водата в реката беше много придошла и газенето беше опасно, мъжете тръгнаха веднъж надолу по брега, за да изследват по-надалече течението. Прорязала цялата долина, реката извиваше по край подножието на юг, после, излизайки от планинската теснина, се вливаше в голяма река, която се разливаше из пампасите. По пътя мистер Далас посочи на младите си приятели тлъстия чернозем край брега и ги съветваше да го заградят и засеят с житни растения. Вие несъмнено разбирате, казваше той, че тази девствена почва е неизчерпаемо съкровище за един трудолюбив земеделец. Не случайно пословицата гласи, че който разработва медна мина, той непременно ще забогатее, който взема сребърна мина, той, може би, ще стане богат, а който разработва златни рудници, навярно ще се съсипе. Затова, ако нашите мечти за дирене на злато не се сбъднат, ние ще се върнем в Есперанса и заедно с вас ще се трудим над тази благодатна почва. Ловците изходиха брега на реката до устието и при голямата река и тук срещнаха цяло стадо бикове, а после и диви коне. Те успяха да уловят с ласо два коня, които решиха да обяздят за пътешествениците и да убият два млади бика. Отрупани с придобитото от лова, те весело се завърнаха в къщи. Защо, докторе, не построите мост над вашата река? Попита Керизър с Луис. Така ще ви бъде много по-удобно. Няма съмнение, отговори запитаният. Но вие забравяте, че от този мост биха могли да се възползват скитащите наоколо шайки от индианци. А това никак не е желателно. В един момент времето започна да се оправя. Децата се възползваха от това и се заеха с полска работа. Определиха в околността няколко участъка, като ги оградиха с плет, прекопаха ги с една огромна волска челюст, поради липса на рало, и засяха картофи, царевица и пшеница. После влязоха в градината, направиха няколко лехи, наториха ги и посадиха фасул, грах, лук, ряпа, моркови, зеле и други зеленчуци. Не забравиха да посадят и цветя, сред тях и любимото на Мария мъртвешко цвете Звезда 12, както наричаха в Южна Америка обикновения нокът. Алмагро обясни, че според индианските поверия, това мрачно название било дадено на цветето, защото то било изникнало от кръвта на туземците, избити от испанските завоеватели. Впоследствие това название възприели и самите испанци. Звезда 12 Флорди и Муерте Исп. Бел. Ред. Но сред общия жизнерадостен труд будното око на мисис Далас започна да забелязва от няколко дни насам някакво замислено изражение на лицето на Алмагро. Освен това и направи впечатление, че между него и Луис се провеждат тайни съвещания. Енергичната по натура, не обичаща скритостта, мисис Далас не се стърпя и веднъж решително поиска от доктора да я посвети и нея в тайната. Луис не се възпротиви и съобщи, че преди няколко дни, когато Алмагро ходил в пампасите през наскоро откритата тясна клисура, забелязал по брега на реката дири от цяла върволица коне и следа отвлачено от страни копие, верен знак, че оттам са минали индианци. Той знаеше, че колонията няма да може да се скрие от зоркото око на индианците, затова мислеше как да се погрижат за защитата. Само че не е необходимо предварително да бъдат тревожени жените. Завърши докторът.
Мисис Далас от своя страна напълно одобри неговите грижи за безопасността, но добави, че на мъжете и момчетата все пак трябва да им се каже. После предложи да се въведе нощно дежурство, тъй като индианците нападат обикновено нощем. Това е вече направено, отговори Луис. Последните няколко нощи аз, Джон и Алмагро дежурим един след друг на терасата до къщата, откъдето може да се види цялата околност на Есперанса, като в същото време сме закрити от кактусовата ограда. Но досега не сме забелязали нищо подозрително. В това време дойдоха и повиканите на съвещание мъже. Известието за следите на индианците смути силно всички, само воинствено настроените младежи желаяха да се срещнат с врага. Ние ще им дадем да разберат. Заканваше се нетърпеливият Джек. Добре, че сега имаме достатъчно барут и куршуми. Та ние вече сме цял отряд. Едно само трябва, както е прието, да си изберем главнокомандващ. Всички се разсмяха, но одобриха предложението на момчето и единодушно присъдиха това почетно звание на доктор Луис. Той поблагодари за честта и намери за нужно да произнесе една малка реч пред мъничката си войска. Храбри мои войници! Нека бъдем смели, твърди, единодушни, ако е възможно, да не проливаме на празно кръвта на неприятелите, те, макар и да са езичници, все пак са наши братя. Нека нашият девиз бъде съгласие и дисциплина. Словото бе приветствено с възторжени викове, а когато те престанаха, Луис предложи да си приготвят преди всичко вода, като се има предвид обичая на индианците да подпалват постройките. За тази цел, още от по-рано, Джон се беше заел да изобрети кофи от кожа. На наблюдателницата, устроена от Алмагро на покрива, поставиха каци с вода, а във всяка каца пъхнаха дълъг гъвкав кожен рукав, от който, като се държеше наведен, можеше да се излива вода не само върху плета, но и наоколо. Жалко само, че водата не е наблизо, а ще ни трябва много. Забеляза замислено Луис. Чакайте, намеси се мистър Далас, според някои признаци, на едно място до корала трябва да има подземен поток. Ще се опитам да го налучкам. След тези думи, той отиде в кабинета си и се завърна с голям железен прът в ръце. Вмъкна този прът в споменатото място и, за голямо учудване на присъстващите, от дупката бликна вода. Отлично! Извика Луис. Сега дайте да изкопаем кладенец. Копаха само на 6 стъпки дълбочина, защото водата беше съвсем близо до повърхността. След това още до вечерта запълниха изкопаната дупка с камъни и водата можеше да се гребе с ръка. По този начин водоснабдяването на крепостта беше осигурено. Тази нощ премина спокойно. Нищо не наруши мирния сън на колонистите. Следващата нощ на пост пожела да стои мисис Далас. Щеше да й прави компания и Мария, на която бе доверена голямата тайна за очакваното нападение на враговете. Увити в топли на метала, те седнаха на донесените в наблюдателницата възглавници и докато мисис Далас обсъждаше на глас разни военни планове, Мария, с вродената й мечтателност, беше устремила поглед в осеяното с звезди небе. Миг, след като бе обърнала очи към дрезгавината, в която тънеха околните ридове, внезапно скочи и развълнувано хвана мисис Далас за ръката. «Какво има, дете?» Оплаши се тя. «Вижте, вижте!» С ужас прошепна момичето. «Там, далече, се вижда светлинка. Това са факлите на кръвопийците. Ние сме загинали!» Мисис Далас, след внимателно взиране, наистина различи в далечината мяркащите се светлинки и побърза да слезе долу, за да разбуди гарнизона на крепостта. За минута всички бяха на крака, напълниха пушките, поставиха постовете. Възможно най-предпазливо мисис Далас извести дамите за опасността, а Мария, както преди, стоеше горе и оттам съобщаваше за наблюденията си. Скоро се чу конски тропот и на светлината на факлите тя преброи около 15 на конника. Бяха все фигури на възрастни мъже, с дълги коси и обичайното пончо върху раменете. Пред тях препускаше вождът им, който се отличаваше от другите по дългите щраусови пера на главата. Още минута и последните съмнения изчезнаха, тъй като се разнесе пронизителното виене, с което тези разбойници обявяваха, че нападат. Мария, която продължаваше да наблюдава от високо, съобщи, че като обиколили наоколо, диваците намерили вратата и се помъчили да я разбият, но, след като не успели, се отдръпнали и започнали да се съветват помежду си. После техния двой се разнесе отново, последван от чест кучешки лай. «Господи, това е моят Уелс!»
възкликна смаяна мисис Даласи, като изскочи от къщи, завика високо. Уелс, Уелс! Кучето очевидно позна гласа, защото лаят му се засили още повече. С него се смесваха диви гласове, които като че ли го насъскваха и внезапно, с един гигантски скок, то прескочи плета и се озова в краката на мисис Далас. Невъзможно е да се опише възторгът на вярното животно, то тичаше в големи кръгове, скимтеше от радост, галеше се о господарите си. После, отгатнало с усета си отношенията, които съществуваха между тях и другите, непознати за него хора, засвидетелства и на последните приятелските си чувства. Междувременно, както изглеждаше, индианците не можеха да разберат на какво се дължи радостното скимтене на кучето, от което те очакваха точно обратното, да изпоплаши и изпохапе техните врагове. Те пак помислиха известно време, после събраха големи камъни и се приготвиха да разбият с тях вратата. Но точно срещу мястото, откъдето се канеха да нападнат, застанаха нашите колонисти и провирайки дулата на пушките през бодливия плет, дадоха залп. Стреляха без да се целят. Въпреки това, по думите на Мария, двама от неприятелите паднали и само с помощта на другите успели да стигнат до конете си. Ожесточени от съпротивата, диваците прибягнаха до обичайната си тактика, събраха смолисти клони, запалиха ги и ги хвърлиха върху плета. Той запръщя, задимя и започна да гори. Но в това време насочената струя вода угаси огъня. Като видяха и този неуспех, диваците яростно се спуснаха към плета и го захълцаха с копията си. Тогава обсъдените дадоха втори залп и повалиха вожда и други трима. Това беше достатъчно, след като грабнаха ранените, разбойниците се качиха на конете си и бързо изчезнаха. Едва тогава колонистите се решиха да напуснат постовете си и да влязат в къщи, където намериха мисис Керизърс в състояние на силен истеричен припадък. Наистина, доктор Луис бързо го прекрати, плисвайки върху болната пълна чаша студена вода, но това предизвика жестока сцена на негодувание и сълзи. За Бога, Хенри, разкрещя се тя, отведи ме по-скоро от тук. Не мога повече да стоя в тази кучина, където никой няма милост към мене. До гуша ми дойде вече този просешки и затворнически живот. Още утре си тръгваме. Наложи се горкият мъж дълго да уговаря своята съпруга. Другите го оставиха в това приятно занимание, а самите те отидоха в трапезарията, където пъргавата Нана вече се разпореждаше, слагайки всевъзможни гозби. Придирчивата друг път слугиня, сега бе станала цялата любезност и внимание. Дори Уелс, без каквото и да било напомняне, получи от ръката изобилна храна, върху която прегладнялото куче се спусна стръвно. След това го заведоха до главния вход и го вързаха. Накрая всички легнаха да си починат след страшната нощ, рано сутринта Алмагро и Луис се качиха на наблюдателницата, за да видят дали всичко в околността е спокойно. Внезапно бдителното око на гаучото забеляза близо до главния вход някаква помръдваща тъмна маса. Те повикаха мистер Далас, слязоха долу с пушки в ръце и предпазливо излязоха вън от оградата. Оказа се, че там лежеше ранен конят на един от враговете. Луис прегледа раните му и грижливо ги превърза. Конят сякаш разбираше, че му желаят доброто и търпеливо понасяше операцията. След това докторът му даде някакво лекарство, благодарение на което той, макар и с мъка, можа да стане и го отведоха в корала. Това беше един великолепен кон и по неговото снаряжение и дългото, изящно украсено копие, което беше наблизо, можеше да се съди, че бе принадлежал на вожда на племето. Юздата му беше посребрена, белият кожен чепрак беше обточен с сребърни ресни, а за седло служеше метната върху му ягуарова кожа. Явно само страхът от огнестрелното оръжие бе заставил диваците да оставят такива скъпи украшения. Докато приятелите разглеждаха всичко това, Алмагро неочаквано изстена. Всички се обърнаха към него. Бледен, разтреперен, той посочи ъгъла на чепрака, където се виждаха шити с сребро буквите SD и Пето Римско, и едва има сили да произнесе. Велики Боже! Че това е работа на моята ненагледна Сара? Значи тя е още жива. Но къде да я търся? Къде? Всички се надпреварваха да утешават клетия баща, казвайки, че ако Бог е спасил живота на дъщеря му, то пак той, без съмнение, ще я върне на баща й. Но не малко време беше необходимо, докато развълнуваният гаучо се поуспокои. Индианците вече не се мяркаха. Общото мнение беше, че след като са се опарили, те задълго ще забравят пътя към Есперанса. Във всеки случай нашите пътешественици не забравяха предпазливостта.
но всичко беше спокойно. Времето течеше. Зимата наближаваше към края си. Скоро долината облече зелена пролетна премяна. Реката придойде от топящия се сняг и през нея не можеше да се мине нито пеша, нито с добитък, но затова пък пътешествениците всеки ден хвърляха в нея мрежата и я издъркваха пълна с риба. Земята полека-лека изпръхна. Тогава засадиха царевица, картофи и зеленчук. Цветя украсиха градината. Всичко вървеше добре, ако не се смята мисълта за предстоящата раздяла. Нашите колонисти успяха така да се сприятелят помежду си през зимата, че на всички беше тежко да се разделят. Но най-много плачеше Мери, страхувайки се да не я лишат от малката Сесил, към която се бе привързала горещо. «Но защо плачете?» каза и безгрижно майката. «Моля ви се, нека остане при вас, щом толкова ви е мила. Какво ще я правя из пътя?» По лицето на мъжа и се виждаше колко го огорчаваше тази безсърдечност. Но и мисис Далас започна да го предумва да оставят Сесил, за да не я излагат на опасност по пътя. «Освен това», казваше тя, «това ще бъде още една причина да се завърнем тук, за да поблагодарим на гостоприемните си домакини. Да се завръщам в тази дупка. Не, това няма да стане. Покорно благодаря», възрази празноглавата жена. «Нека Хенри сам дойде за Сесил и ми я донесе». И тъй, беше решено да оставят детенцето в Есперанса. Мисис Керизърс се опита да изкуши Матилда и Чарлз с хубостите на градския живот, но те не се поддадоха. Тогава услужливият Алмагро обеща да придружи пътешествениците и с опита си да им помогне да избягнат опасностите по трудния и съвършено непознат път. След това започна подготовката за заминаването. Нана приготви големи кожени торби, като ги натъпка с сланина, сушено месо, царевични хлебчета и осолено масло. Вода не беше нужно да вземат, защото в планините имаше. Книгите и инструментите на Далас беше решено за сега да оставят в Есперанса, както и по-голямата част от долните дрехи от покъщнината, с които мисис Далас молеше Мартанови да разполагат като със своя собственост. Затова пък мисис Керизърс си взе всичките куфари, съндъците с дрехите, постелките, възглавниците и пехре. Така че се събра порядъчен багаж. Натовариха го на нигъри на мулето на Алмагро. За дамите и Керизърс бяха определени двете мулета и конят, които бяха докарани от Буенос Айрес и които напълно се бяха възстановили в Есперанса. На мистър Далас, Алмагро и Джон Мартанови дадоха коне от своя корал. Най-сетне настана и денят на разделата. Дори лекомислената мисис Керизърс беше трогната. Тя доста плака, нареждайки, че пътуването ще я убие и че никога вече няма да види детето си. Последната й молба беше да учат Сесил на музика и за тази цел остави на Матилда китарата си.